едно 2200 подкаст епизод 71. Изпреварихте. Е, браво, получаваш златното Мишо медалче. И сега как ще продължиш? Сега ще продължа, като представя нашия гост, който ни идва за втори път и който се опитва да ни напие, защото тук пред мен е наредил 4 бири. Да. Това е нашия голям приятел Андрей Коколов. За втори път ни гостува. Аплодисменти, моля. Здравейте. От 8 на 7 едно имам чувство, че има нещо тук в вашето студио. Верно, в смисъл такъв, първото ми участие беше на 8-то предаване. Сега съм на 71-то, което пак е 8. Колко? Така, че... И не сме остарели изобщо. Най-интересното е, че толкова епизоди сме направили, пък аз съм ги усетил, като сме направили 5 епизода. Все едно било вчера. Аз имам чувство, че последното ти гостуване беше миналия месец. И аз имам абсолютно същото усещане, момчета. Как си, Андрик? Ами, чудесно. В момента започнах да ходя на плуване и се идвам от плуване също. А, е супер. И да, тъй като практикувам, има една нова дисциплина в плуването, бързо потъване на ниски дълбочини, на малки дълбочини. Да, вече няколко пъти ходя, след работа се оказа, че да тренираш нещо такова е страхотно. А ти можеш ли да плуваш преди това изобщо, или от нулата? Изобщо от нулата. Имам страх все още, че като няма дъно ще потъна, но общо взето се е същия. Минал. Значи се научава и на дърти години се научава човек да плува. Еми то малко се получава като класен ръководител, защото гумене за постоянно някакви дъчица на 12-13 мача. Неудобно ли ти е това, че наистина около тебе? Защото ти трябва да се поставиш като човек, който е на тия години, да отидеш да случиш те първа да плуваш наистина с 10 годишните. Не ти ли е малко такова едно? Трябва да превъзмогнеш някакво его нещо, да прескочиш. Еми, честно да ти кажа, то е все едно да питаш хората, които на 35 си слагат брекети, дали ги е срам. Mm. Същото е, според мен, в крайна сметка, това е някакъв тип усъвършенстване, така че няма време подходящо да го направиш. На мен, честно казано, в момента ми се отдаде възможността. Иначе съм имал желанието още преди 2 години да започна, но просто така се получи. Като цяло е много странно в нашата култура, как е прието, че новите неща ги учиш като малък, като млад, и след това след едно определено време трябва да спреш да учиш нови неща, или ако продължиш е срамно. И някакси цялата западна култура е така устроена. Някой ти казва, ти си на 35, къде ще ходиш да те първа да тичаш или да плуваш, или да учиш нещо, да запишеш в университета, примерно, или да учиш нов. За къде ти е? Ти вече си, вече не ставаш едва ли не. Вече си стар за това. Или не мога да учиш старото куче на нови номера. Да. Ами, всъщност, мисля си, че може би това е по-скоро на някакво психологическо ниво, поради проста причина, че едно малко дете, независимо от пола, има много по-малък страх от всичко. И може би поради тази причина, че те имат много по-малка бариера, която трябва да прескочат, много по-лесно се учат и може би заради това и хората като малки ги учат на повечето неща. Било то каране на колело, плуване или каквото се сетите още. Но честно казано, ние сме хора, даже в момента, в който имаш някакъв житейски опит, имаш и някакво развитие на моторика, физически дейности и така нататък, но може би това също не е плюс от гледна точка на това, че в момента треньорката ми казва, заради честите ми ходания в планина и начина ми на развитие, на походка и така нататък, това ми пречи изключително много, тъй като движенията, които съм свикнал да практикувам и то доста добре, в момента пък са много различни от това, което се прави в плуването и се получава една скованост, която разбира се, може би ще ми трябва малко повече време от нормалните хора, но в крайна сметка... Да, те пък не се ли балансират двете неща, защото в един момент, нали, знаем, че планината като ходиш там с едни къси повтарящи се движения, в плуването имаш малко повече range of motion и не се ли балансират двете неща чисто като... Едното ти те всковава леко, нали, пък плуването би трябвало малко да отпуска повече цялото тяло и да те прави по-мобилен. Мене това ми беше идеята всъщност да почна да ги комбинирам, тъй като аз от 3 май, като падна забраната за качване на планини, почти нямам уикенд, в който да не съм ходил някъде. Тоест правя средно по 5-6-7 часа всяка седмица ходене. Преди това съм бил и активен колездач и освен това хода изключително много по принцип и оказа се, че това нещо много ти вдървява краката и в момента, в който тръгнах да почна да плувам и да се отпускам, поне така си мисля, се оказа, че почнах веднага да кръмпирам, защото краката ми са свикнали просто на друг вид на натоварване, в смисъл такъв, че в момента се опитвам да съм много изпънат, докато при ходането там си много по-стегнат някакси. Но в крайна сметка... Плуването е много странно нещо. В басейн се учи много по-трудно, отколкото на морето. Да. Защото водата е солена и те носи и отпускането много по-бързо става, като си в солена вода. Абсолютно. А басейна си малко талпа винаги. Интересно е, защото има един такъв страх при всички, които съм забелязал, че като се учат да плуват и деца и по-големи, че
някак си не вярваш, че ако се оставиш, ако се отпуснеш, наистина няма да потънеш. Абсолютно. Ами аз се изненадах изключително много от факта, че дори в сладката вода в басейна, в който ходя в момента, отпускайки се, не потъваш. Да, абсолютно. Проблема е, че точно в момента моториката ми е различна от това, което е необходимо за басейн и поради тази причина, ако не съм с плавници, веднага потъвам, тъй като краката ми все още няма достатъчно отпуснатостта, за да може да ми държат тялото. Тъй като те като се скуват и ти като ти свърши въздуха, поемаш великия път надолу. Не знам, мен много ме вбесява тая идея, че малко или много хората отказват да учат нови неща след някаква възраст и самите те се затварят. Ти си прав, че за децата е по-лесно. Там, нали, цялото невропластичността на мозъка, нали, за езици, за знания и така нататък. Физически тялото е много по-готово за нови неща, но истината е, че хората можем през целия си живот да трупаме нови знания и да научаваме неща, които по някакъв начин са ни чужди. Проблема е, че не толкова физическото или мозъчното ни спира, спира ни комплекса. Спира ни това, че ти вече отказваш да си в позиция на новак, на ученик. Вече кажеш, аз вече знам живота. Свикнал си примерно на това, което си научил преди това, вече си напред или имаш някакъв бизнес или изобщо някакъв човек си такъв стабилен на години. Кажеш, къде аз ще ходя там да се излагам? Да... Защото всеки като почва нещо ново, винаги се излага в началото. Това е първа позиция, винаги е не знаеш нещата, нормално е. Но е много трудно да се вкараш в този майндсет, когато си по-голям вече. За много хора е трудно това нещо. Ами аз го свързвам с егото, честно да ти кажа, защото според мен егото е право пропорционално на възрастта на човека. В момента, в който ти си минал някакъв период от време, живот, имаш натрупан житейски опит и знания, си казваш, ми мене няма какво да ме изненада. В същото време хората, които според мен са си загърбили егото и са си излезли от средата на комфорт, именно това са хората, които успят в живота, ако се замислиш. Така че обществено мнение отдавна никой не ме интересува какво говори за мене или какво си мислят, така че в крайна сметка това е нещо, което го правя за себе си. Абсолютно. И е хубаво да се обърна и към хората за две неща. Едното е това, което сега ще го кажа, е много важно. Те трябва да вярват най-вече в себе си. Защото всеки може да им обяснява дори родителите им, че е късно вече за определени неща и така нататък, но ако той е решил, че това трябва да го направи и е неговото, защо трябва да спира. Това е едното, което искам да кажа и държа на него. И второто е, тъй като като един доста добър нарцис гледах предишния си подкаст и предварително искам да се извиня на хората, които ще гледат това издание. Защо, бе? Защото се оказва... Заради това, че водещите са същите като миналия. Не, че аз не съм ръднограм. За това, че е много трудно, говорейки си за разнообразни неща по микрофон, така съсредоточено, човек прави лапсуси. Ще ги правя. Ние не сме новинари. Да, нормално. И поради тази причина се оказа, че много от нещата, които съм искал да кажа в предишния подкаст, не са излезли така, както съм ги мислил, поради проста причина, че казвам грешната дума. Така че, да знаете, трудно е, ако има някакви лапсуси, простете ни, на живо сме. Ние сме просто едни три маймухи, които си говорят тук пред микрофоните. Ето това ще е тотем тук. Така че въобще, който иска да ни слуша, нали? И е важно, че маймунката всъщност, ако погледнеш, тя не си запушва ушите, тя е просто с тапички. Тя е с слушалки тапички и слуша 2200 подкаст. Това на мен ще ми е добре тапичките да ходя аз на плуване с тях, че много ви е трудно за чуването после. Да. Това много хубаво кажеш, да, и това за ученето на някакви нови скилове вече на такава възраст, обаче същевременно сега за много хора се наложи прямо кардинално да сменят прямо професиите си, защото да кажем, сферата, в която работят, е на дъното в момента, както много неща са, много сфери са така. Да. И някои хора ще им се наложи просто да научат да са новаци в нещо и да започнат нова работа. Дали ще са на 30, на 40, на 50 години, дори някои хора могат да се наложи това нещо да се случи. И това е много важно, защото, нали, трябва да се поставим в тази ситуация, защото в момента, когато се наложи да се поставим в тази, се наложи да влезем в тази ситуация, трябва да сме готови към това нещо. Ами, абсолютно. Даже сега много хора преди много време казваха, ние искаме демокрация, искаме капитализъм и така нататък. Ми добре, де, ето ги нещата дойдоха. Това, което ти го казваш, е факт в абсолютно всичките европейски работещи икономики. Има криза в определена сфера, има изкарани, да кажем, 80 000 специалисти тази година, от които 40 000 вече просто няма как да го работят това нещо. Има си преквалификация. Разликата между европейските държави и нашата е, че ние нямаме държава и поради тази причина тук това не се прави на държавно равнище. Тоест има ни бюра за труда, по труда, при които даден е уволнен отива,
пуска се на борсата, да кажем, за 6 месеца, за да взима някакви помощи. И ако има някакви курсове за преквалификация, са изключително на ниско ниво. Тоест, ти ако искаш да станеш от счетоводител, ако си старата школа, искаш да минеш на компютър, лична история в къщи. Баща ми е с две висши по икономика човека и на времето, като вече беше в края на кариерата си, така се получи, че трябваше вече да има изключително големи умения. И то отиде в бюрото по труда. Ти ако си третокласник, ще научиш повече неща, отколкото човек, който е професионалист и трябва да почне да работи това, което така или иначе работи, просто по друга форма. И това е глупавото, така че хората трябва да са малко по, как да кажа, не толкова праволинейни. Мене ми прави впечатление, че дори в момента, ако има някой човек, който работи в Пловдив, той живее в Пловдив и работи в София, всеки му казва, ле, как го правиш това всеки ден да пътуваш 150 км. 150 км реално в нормалните държави нищо. Особено за западните стандарти. Да. Нали, говориме и нещо друго, което... Имаш хубав път от тъм. Не, в интерес на истината, в България пътищата ни правят безсмъртни, така че... Ема специално до Пловдив сега, извинявам, има там една отсечка, която не е много приятна. Еми то всъщност няма приятна отсечка, но друго исках да кажа, че интересното е, че ако трябва да ходиш до Пловдив, пътят ти отнема горе-долу един час време. От излизайки на магистралата до Пловдив, в същото време от София, откъдето иде, за да стигнеш на същото това място на магистралата, ти отнема горе-долу пак толкова. Okay. Така че, нали, това е глупавото случая, но това са неща, които сме си говорили миналия път, оправят. Не е нещо непоправимо, но за да се случват нещата на някакво глобално ниво, на първо място те трябва да почнат да се случват в главите на хората и те да почнат да ги изискват. Те като не ги изискват, сега, ти ако си домоуправител и никой от бока не ти, от входа не ти казва, че не свети крушката на деветия етаж, ми ти като живееш на петия етаж, откъде ще знаеш, че на деветия етаж крушката не свети? В тази връзка в момента така и така отиваме към тия теми. Очевидно сме в вече кой 20 и кой е ден на протестите? 28. Ти като човек, който аз познавам като активист и винаги е бил активист и от други движения преди това и в последствие индивидуално имаш много неща, които си организирал и стартирал, ще ни разкажеш малко повече в квартала ви за нещата, които правиш и така нататък. Какво мислиш за протестите, които се случват? Ясно ми е какво мислиш, но как виждаш ти нещата? Ами... С цялата ситуация, е така да кажем, по-глобално. Цялата ситуация реално не се е променила вече от 97-ма, за мое голямо съжаление. Го осъзнавам всеки път, като отида на даден протест. Да. Относно протестите, много съм за да ги има, защото в крайна сметка това е свобода на словото. Абсолютно. Сега, има нещо друго, което това е малко двояко, защото от една страна много хора, които нямат никаква идея за какво става дума, им се дава трибуна да говорят и да разсъждават глупости. Вярно, реално. Да, аз съм на мнение, че тази държава и не само тя, а всичките нейни структури трябва да се управляват от специалисти. Проблема е, че ние политици в момента нямаме и затова концепцията в момента, която е на протеста, малко не ми харесва от гледна точка на това, че ние се опитваме да ги правим прекалено европейски, т.е. изключително много флашмобове, да кажем, правят се различни протести с изключително интересни лозунги и така нататък, но те са изключително пасивни. На мнение съм, че ние нямаме политическа класа и поради тази причина тя трябва да бъде възпитана. За съжаление няма как да разчитаме на морал от тяхна страна, тъй като то се вижда, че те не разполагат с такова нещо изобщо. Поради тази причина трябва по някакъв начин ние да им покажем, че тези, които в момента са на власт, т.е. не ни харесват, искаме да се махнат. Когато те се махнат, следващите, които ще дойдат, също да имат идеята, че в момента, в който не ни харесат, също ще се махнат, за да може в един момент да има някакъв контрол на това, което правят. Дали ще е формиране на някакъв морал, съзнание или ще ги е страх, че просто ще ги набием, както според мен трябва да направим, няма никакво значение. Но трябва да се тръгне от някъде, защото голяма част от хората в момента обясняват, ами вие за какво ходите да протестирате, то е пасивно и в същото време няма алтернатива. Ако ние мислиме така, то действително няма алтернатива, но тази алтернатива трябва да се възпита, защото вие може би не си спомняте, но на времето имаше едни политици като Джеров, като Анастасия Мозър, хора, които бяха политици. Такива в българската политика няма вече от 25 години. Което означава, че това са едни поне три поколения хора, които са станали на 18, завършили са в чужбина, върнали са се и така нататък. И няма сред тези хора човек, който да излезе с мисълта за управление на държавата. Всеки гледа да
играе много на дребно или в повечето случаи заради самата ситуация, в която живеем, се разчита главно на икономически изгоди в личен план. Поради тази причина за протеста съм много за да го има, защото действително се оказа, че в момента управляващите нямат абсолютно никакъв срам и правят безумни неща. Няма спор. Да. Твърдението, че държавата ще се щупи, ако дойде някой друг, е много смешно от гледна точка на това, че то реално държава няма, т.е. тя е щупена вече от 10 години. А кой мислиш би, ако приемаме, че утре, да кажем, Бойко подаде оставка, има предсрочни избори, как виждаш ти резултата от това нещо? Защото дали има предсрочни или има реални, те са близко, така че приемаме, че утре са изборите. Как виждаш ти изхода от тия избори в момента с тези играчи, които са на картата? Еми, то става малко като с Общинския съвет в София. На последните избори Йорданка Фандъкова почти загуби. Ако трябва да бъда честен, то стана обществена тайна, че са купили абсолютно всичките ромски махали и така нататък, за да може изобщо да стигне на това ниво. В момента в Общинския съвет, заради това, че имаше балотаж и съответно се намесиха много политически партии, има много повече гласове на различни хора в него. Реално погледнато, хората трябва да знаят, че във всеки един град решенията за управлението се взимат от Общинския съвет, а не от кмета. Кмета може да е визионер, но толкова няма екип за себе си и просто нищо няма да постигне. В момента Общинския съвет в София вече е много по-пъстър и резултата от това се вижда. Сами знаете, вече някои от софийските улици станаха напълно пешеходни. В момента се синхронизират разписания на градския транспорт, все неща, които така или иначе са изключително закъснели, но вече почеха да стават. Въпросът ми беше по-скоро от към правителството. За това, което казваш, съм съгласен. Именно. В правителството смятам, че ще стане същото. То е ясно, че ГЕРБ в момента като политическа сила нямат алтернатива, въпреки че за мен дали са ГЕРБ или БСП, то корен е един и същото. Няма никаква разлика в политиките, но както и да е. Но идеята е, че като влезат повече десни партии, да кажем, ние имаме партия дори на зелените. Хора, които много ги обвиняват зеко-талибани, но ако хората се замислят, първите масови протести срещу Бойко Борисов бяха именно при кабинета Борисов 1, когато хората излезаха на НДК заради плановете за Витоша и за Пирин. Така че има изключително дейни хора, които не са задължително в дадена партия. В крайна сметка, затова казах, че хората, които трябва да управляват, трябва да са професионалисти в дадена област. Не е казано, че, да кажем, министъра на правосъдието трябва да е задължително политик, т.е. да е обвързан с политическа партия. Да. Но в същото време, нека той е човек, който има действително опит и знае какво става. А не в момента се оказва, че Иван Гешев отива и прави пред президентството неща, които са против конституцията. Абсолютно. Той нарушава българската граница и това е, хората трябва да го знаят, защото никой не си дава сметка, че той се държи малко като батн, т.е. като жокера в Готъм Сити. Той прави си каквото си иска. Като Двуликия беше Харви Дент ли беше Двуликия? Той беше прокурор там, мисля, нали така? Да. Ти даде пример с тук с местните избори в София, които има напълно, има логика наистина те да дадат отражение да горе-долу да е същата схемата и с следващи избори, защото реално София е най-големия град и наистина стане едно много интересно разпределение. Смяташ ли, че нещо такова би се случило в момента, ако има избори? Понеже вече, нали, ще паде доверието от ГЕРБ, ясно, че ще отиде и нещо към левицата, обаче също време пък много десни партии, които ти казваш, ще имат много повече представители в парламента. Нещо такова ли си представя, че би се случило? Реално да, защото в крайна сметка трябва да има въздух. Проблема винаги на едно управление е, че то се държи главно или на коалиция, или на еднолично мнозинство. В момента, в който мнозинството има задачата да реши даден проблем, закон да гласува или така нататък, гласуват си го, колкото и хората да са против или техните представители в парламента, нищо не може да стане, защото определеното мнозинство е гласувало. Ако има коалиция, се получава феномена на златните пръщчета, идват някакви хора, които само гласуват за определеното решение и това решение пак минава. Когато вече има много по-голяма група от хора, които са от различни партии, те, разбира се, ще са с различни идеи и различни интереси. Много се надявам, поне от това, което стана, ако се замислите, протестите тръгнаха точно от едно гражданско искане да си стигнем до българската територия, точно до плажа така. В Росенец, за крайна сметка. Започна. Така че, нека да се даде на хората, които имат капацитет и разбират от това нещо възможност да направят някаква промяна. То е ясно, че нещата не стават от днеска за утре. В крайна сметка и
примера за общината, който ви дадох, това, което почина вече да става факт, трябваше да се завърти колелото поне година, година и половина. Mm. И това е постоянно работа от страна на определени хора, които постоянно пишат доклади и ходят по комисии, но аз съм на мнение, че е важен крайният резултат. Усеща се някаква, макар и лека промяна. Но съм склонен за лека промяна, отколкото 10 години да има алтернатива да получавам от абсолютно същото, въпреки че гласувам за други партии, с други визии за управление и така нататък. В крайна сметка аз съм принуден пак да ги търпя тези хора. Еми аз понеже не мога да ги търпя, правя това, което правят повечето хора, излизат по площадите и си искат правата, защото в крайна сметка. Аз много се надявам на това, което ти каза. Резултата от следващите избори, когато и да са те, да бъдат да влязат десни партии в парламента, каквито да. В момента нямаме. Не мисля, че е възможно да има друго управление, освен коалиционно в момента. Въпросът е как ще се наредят нещата след влизането в парламента и дали хора като Демократична България с кой биха направили коалиция. Това е много интересен въпрос. Интересно е ГЕРБ с кой би се коалирал, защото те казват, че с ДПС няма да се коалират. Патриотите дали ще влязат сега този път? Има нали, някакви ти такива знаеш, неща във въздуха? Всяка една коалиция минава през коалиция с ДПС. Винаги е било така да, последните колко години са вече? Така. Въпросът е, че нали, имаше ни играчи като ГЕРБ и като БСП и като ДПС, които каквото и да правим, те ще влязат при всяко положение, да, просто защото държат България по някакъв начин. Въпросът е кой още ще успее да влезе и дали този протестен вод, който ще дадат хората от протестите и изобщо хората в България, няма да се разпилее в партии, като да кажем Слави, някакви странни субекти, финансирани от тук, от там. Дали наистина ще се концентрира в дясно или просто ще се разпилее в неориентация. Цялото това недоволство къде ще отиде. Защото нали, много е логично да кажем протеста е гласа на недоволството, но протеста не е гласа на решението. Да. Това е факт. Решението няма да излезе от протестите. Протестите просто коригират властта, коригират управлението и това е ролята. За мен е по-интересно какво ще стане след това и това ме притеснява леко, защото много хора не знаят какво ще правят след това и казват, абе да дойдат следващите. Супер, ама кои са следващите? Защото този цикъл може да продължи още 10 години. Ами да, прав си за това, защото може да има разсеване на вода, то винаги да, това го има като феномен. Така, първото нещо, което трябва хората да разберат, които се занимават с политика, в момента десните партиите имат изключително голям балон от въздух, който могат да се възползват и да си уредят най-накрая къщичката, защото ако се замислите, заради неуредиците в самите партии вътре, те не успяха да постигнат нищо последните, може би, 8 години. Ако те направят така, че си подредат нещата и си направят вътрешни коалиции. В крайна сметка България 89-та година стана така наречената революция, именно защото искахме да дойде дясна партия на власт. Това не стана, но в момента те имат възможност да го направят. Другото нещо, понеже тук нали, играем с имена на партии, аз нямам нищо против ГЕРБ, нямам нищо против БСП, нямам нищо против Демократична България, или който ми назовеш като партия. Защо? Защото това в крайна сметка са политически сили. В тези политически сили няма нищо лошо да има професионалисти, които заради някакви виждания техни се припокрива с визията на партията и той е решил да членува. Ако този човек бъде допуснат до властта, аз нямам никакъв проблем дори комунистите да му управляват, казвам ви го напълно честно. А понякога той ти е най-добрият инструмент, просто да си в управляваш партията, която се очаква да спечели, като ти като професионалист да влезеш в парламент. Защото ако си професионалист, обаче си от зелените, да, има голям шанс да не влезеш в парламент. Проблема в момента с ГЕРБ ми е не с партията, с нейните ръководители. Не може на тези важни постове ти да назначаваш министри, които до този ден са правили побоища с хора. Не може министър-председателят и да няма буквално ето толкова поняти от етикет. Ама ГЕРБ е много особено, защото това е партия човек. Именно. Това е без Бойко Борисов, няма ГЕРБ. Той значи, е един човек, една партия. То в момента малко се получава като с Лютви Местан и Ахмед Доган, защото нали, Цветан Цветанов се махна да прави нов проект и съм който убеден. Също има заявки, че иска да влиза в парламент. Да, там също има много въпроси около цялото това нещо. Според мен в момента то това е абсолютно се повтаря историята. Ние се скарахме, вече не сме си приятелчета, половината от ГЕРБ ще отидат в партията на Цветан Цветанов и в един момент те ще направят после пак коалиция и пак ще е същата партия. Затова на мен не ми е проблема ГЕРБ изобщо. Мене проблема ми е Бойко Борисов, проблема ми е с абсолютно всичките калинки, които се назначават, защото извинявайте, ама Даниел Кирилов да е министър, той още преди да стане такъв, беше вече за посмешище, в смисъл такъв. Имам една теория, че всъщност Дани Кирилов
е, нали сте гледали, гледали сте обичайните заподозрени, нали? Това да, Кайзер Солзе. Помниш ли Кайзер Солзе, Кевин Спейси? Да. То бавничкия малумния, дето беше най-лудичкия, най-такъв, а, нали, аз съм малумен такъв бавния. Всъщност се оказа, че той е мастермайнда. Аз имам чувство, че накрая ще се окаже, че Дани Кирилов е някакъв злодей, който само се прави на идиот. Защото като се замислиш, помисли, той почва от НДСВ, след това е в БСП общински съветник и накрая в ГЕРБ. Той човек оцелява партия след партия, правителство след правителство, той някак си успява да оцелее. Нашия приятел Васко Кръпката, нали, има една хубава песен за храста и дървото. Той е перфектния храст, но някъде по тази бавно развиваща се визия и този поглед, нали, който той има вече станал мим за българската култура като цяло, вероятно Къкри някакъв зъл мастермайнд, който може би е съвсем различен. Това би бил хубав филм след години някой да направи. Аз бих режисирал такъв филм винаги по всяко време. Интересно е, сега по този повод се сещам как съм виждал снимки на Лютви Местан с българско име в листата на СРС. Така че според мен това си е нещо, което е заложено в политиката. Но политически камелеони. Да, но от друга страна пък тук се връщам на това, което от началото казах. Според мен политическата класа е толкова зле, че те в момента се опитват... Куцо Кьорово и са като да го направят политик само и само за да има някакви 240 човека, които да напълнат парламент. Които са твърде много по дефолт. Да, които са изключително много и виж колко е интересно. Ако те станат 120, както нали, се борят да. Някои хора, в интерес на истината и за партията ще е по-лесно, защото няма да се чуди откъде да намери още 60 калинки, за да изпълняват някакви длъжности. Ами просто тези длъжности ще се изпълняват, надяваме се, от хора, които до някаква степен имат поне идея за какво става. Знаеш, кое е много интересно? За първи път от много време има антагонист на Бойко Борисов в лицето на Христо Иванов. Антагонист, който не е Станишев, не е Корнелия, т.е. има един човек, за който Бойко Борисов говори като този, който така и така и така, това е нали, моя антигерой, ако приемем, че един филм всичкото. За първи път има антагонист от дясно, което е много интересно, защото Христо Иванов с тези граждански инициативи и чрез магическата сила на интернет да излъчва на живо, да бъде на места, да стримва, той успя да се постави в позицията на алтернатива на силния лидер в дясно, който нямаше толкова много време. Да, обаче се замисли, че въпросният човек е бил преди в предишния кабинет министър. Съгласен, да. И другото, което е много хубаво, той в момента не е острието на определената партия. Тоест той не е Радан Кънев да кажеш или нещо от този род. Той си продължаваше да си действа това, което си действа и в един момент почне да прави граждански протести. И това е много важно хората да го разберат. Бойко Борисов, това е му антагониста, а този антагонист какво иска? Да си ползва гражданските права. Е, не, антагониста иска демократична България да влязат в парламента. Но в момента това, което... Не се... популяризира да, по този да, начин. Да, в момента казва никъде, казва никъде го, няма, всяко интервю го казва, няма някъде митинги да правят десните и така нататък. Това, което те правят, са някакви акции, които казват, ние сме граждани и искаме да отидеме да ползваме този плаж, защото е наш. Така е. Онзи ден се оказа, че джипа, с който Бойко Борисов прави всичките визитации, няма гражданска отговорност. Нали? Как да ви го обясна? За какво нещо става просто? И това е тъпото, че в момента, в който ти си някакъв гражданин, който се опитва да живееш по правилата. Нали, знаеш, що няма гражданска отговора? Защото бац е отговорен за това. Да, ама... Лично отговорен е. Ма то знаеш какво ще стане ти, ако те, нали, защото е с кордон. Да, ако някой не го удари, то ясно, че другия ще ако... е виновен. То, не, те още ще остават там, ще бутнат някой. Кое още не да подминават? Аз съм убеден, че те ще кажат, че това е било допит за покушение, защото някой му удари от джипа. Нали? Да, най-вероятно. Значи няма нужда от гражданска отговорност. И това е глупавото, че самия министър-председател се държи за лицето на гражданите по начин, че къв си ти, нали, ще ми обясняваш сега тук някакви неща, искат от нас невъзможни работи. Еми не е невъзможно в нещата, които са ни дадени по конституция, ние да ги ползваме. Какво, няма как да е невъзможно. Да, какво мислиш за основните искания на протеста, промяна на конституцията, електронно гласуване, закона за лустрация, какво беше още те с цял списък неща? Ами в интерес на истината, те са изключително много неща и тук малко пак се получава едно яхване от различни фракции, да. Те си имат собствените виждания, което няма лошо за мене. Важните неща са именно това, да има оставка на правителството, за да може това, което досега било вече да се махне, защото
то ни вреди на развитието. А дали няма се върнат? Дали на едни избори ГЕРБ все още няма силата да, вече не. Да се завърне? Убеден мисля, съм, вече не. Да, значи ти сам го каза, Бойко Борисов е лицето на, това, на тази партия и той дори в провинцията да има все още някакво лице. В големите градове просто е карикатура. А, така че това ще им изиграе лоши шигайте. Според мен, въпреки че изобщо не мога, нямам претенции за политически анализатор, направиха много голямата грешка, че не го дръпнаха по-рано. Защото ако бяха направили така и на негово място бяха сложили вицепрезидента Дончев, който има, т.е. вице-премьера, който има много по-голяма визия, занимава се с европроекти вече адски много години, има и харизма, ако щеш. До никога до сега не е бил участник. Абе, и то ми прича на мутра, брат. Ами може, обаче той е единствено от всичките, които не е участвал пряко в управлението, т.е. той не е бил никога министър така, че да влиза в светлините на прожекторите. И от тази гледна точка за мен това им беше правилният ход, както Ахмед Догана по времето направи. Той видя, че вече се изчерпва като лице, пусна си там някаква калинка, която да води уж партията, дето дори не може да говори на български, но в същото време Ахмед Доган продължава да си ръководи партията и тя продължава да е в коалиция. Аз друго питане имам, което на мен не ми е ясно и по-скоро питам себе си и питам и вас. Ако приемаме, че ти си прав и да кажем на едни избори ГЕРБ не си докара гласовете, които има обикновено, не е ли втората сила, която обикновено е около тях като резултат, нали, следващия човек, не е ли БСП? Те последните години според мен са доста назад БСП. Еми, да, ма са втори. Което... Ма са втори. Ми вече според мисля, че вече не си втори, мисля, че бяха трети ми минали. Даже бяха кой, и трети. Кой е втори? ДПС или значи, втори? Не, бяха ако гледаш... патриотите, мисля, че бяха втори. Така ли беше, бе? Не знам, не съм сигурен. Факт е, че в момента коалицията бяха, но... е патриоти с ГЕРБ. Патриоти в момента мисля, нямат никакъв, аз дори не знам дали ще влязат в парламента. Това между другото е покатието на вторите. На тези, които правят коалиция. Вижте, реформаторите се разпаднаха отвътре и сега и тези се разпаднаха. Кой би бил втория въпрос? Това е много интересно. За мен няма никакво значение. Не е важно кой ще е втория, по-скоро важно кой ще е петия и шести. Не, важно, защото ще направи правителство втория. Не, въпросът е дали ще стане. Не. Въпросът е, че ако имаш много сили, тези сили пак ще управляват с коалиция. То е ясно. А ще успяте да направят коалиция? Еми да. Въпросът е да не стане да имаме пак на ключовите места само министрите от определената партия. И аз заради това имам предвид. Важно кой ще е пети и кой ще е шести, защото всеки, който влезе, и говориме да влезе с някакъв адекватен процент, нали, не да влезе с 4 и 1, колкото да прескочи бариерата. Когато вече има хора, които са във властта, по този начин се надявам, че ще има един-два поста са тези хора? Демократи. Освен Демократична България, кой друг според тебе би влязал от партии, които в момента не са там? Ми в момента не мога да ти кажа поради проста причина, че няма никаква ясна заявка за партии. Тоест... Има. Значи, това са Демократична България, Цветанов и Слави. Ще излезат още проекти. Дали? В момента, в който почет... Аз съм скептичен за това. Ами със сигурност ще има поне още един десен, поне аз така си мисля. Дано е така. Честно пак казах, за мен... Той ще се появи пак, той си използва значи, момента. Това е все едно, нали, да ни кажете, че вие ще не станете министри. Значи Бареков ще използи с големите Бареков, ръки. Може и Бареков да използи пак. Да, със сигурност. Партия ръки ще се появи. Ей, Мичо Пищова ще излезе със сигурност. Това ли са новите хора? Аз, защото ако са това, ще емигрирам вече. Не. Аз за това ти казах преди малко, че нямам против партиите, защото по време на избори, не знам дали ти е направо впечатление, обаче партиите почват да привикват като членове хора, които са познати на обществото. Било то бивши спортисти и така нататък лица. Да. Честно да ти кажа, ако за мен е някой действащ актьор, влека му пръста Стефан Данаилов, но някой с от неговия пиедестал, ако стана министър на културата, ще е в път. Не, не дей, брат, не дей актьори да стават министри. Не е окей тази идея, това ти го казвам като режисьор, не искам да засегна никого. На актьорите работата не е в политиката. Не, те са актьори. Те нямат работа в политиката, разбираш? Друга работа е просто, пак се нищо опитвам, няма. Пак се опитвам това да го направя малко по-малък мащаба. Общинският съвет и кмета по абсолютно същия начин. Кмета е лице. Кмета има някаква визия, но кмета без общинския съвет, който реално работи и взима решенията, е нищо. Именно поради тази причина за мен е важно на определените постове, разбира се, да бъдат хора, които разбират от това нещо, но в крайна сметка така или иначе голямата част от работата, която се върши, не се върши от тях. Така че дори да актьор на чело на въпросното гилдия, няма никакво значение. Но защо аз казах актьор? Окей, може да е човек на изкуството. Мисълта ми е, когато то вътре в нещата, той ще знае какви са проблемите
проблемите на дадената сфера. Това визирам. А когато той 10 години е бил на някаква социална пенсия или е бил почетен актьор в определен театър за някакви смешни пари, ами то е ясно, че ако има къл в главата, първото нещо, което ще иска да направи, е да гласува повече пари за култура. А че кога станаха, да, между другото, да, когато то беха големи проблеми тогава, даже и аз бях в надвис, тогава малко много парите от на надвис срязнаха в правителството и така нататък, тогава. Сега ще излъжа, но мисля, че или Вежди, или Стефан Данилов беше... Мисля, че Вежди беше. Веждичката е доста отдавна министър на културата. Лошото е друго, че трябва да си действащ дец на културата, ако искаш да направиш нещо. Защото сега извинявай, ма ти да правиш една скулптура на 10 години и да, общо взето да си пиеш по цял ден уискито и да си пушиш пурите и да се возиш на крилете на името си, не е окей. Това за мен е не професионалист. Не, бе, виж, той си е извоювал името, в това няма никакво съмнение. Няма лошо. Въпросът е всички политически проблеми около него. Той не, това не е човек, който трябва да бъде в политиката. Абсолютно, то не той е творец и той трябва да играе тая роля на творец, която играе, да си пие уискито, да прави ако иска на 20 години по една скулптура. Той си е бетонирал се името. Няма никакъв проблем с това. Да, нищо против името. Дали е бил бутан от номенклатурата по времето, по което е станал голям, това вече е друг въпрос, нали? Но Вежди Рашидов е голям творец. Това няма, да, не мисля, че някой би го казал. Дали може да менежира, защото каква е ролята на един министър? Менеджерска роля. Това значи да си добър менеджер. Тоест, евентуално ти казваш актьор или творец. Аз затова казах не актьор. Нека е директор на театър някой. Добре, окей. Нека да е някой режисьор, който има собствена трупа и така нататък. Някой, който има опит в менеджмент. Но това е само за културата. Това е много профилирано и е така. Какво става с останалите сортове, в които ако работиме на принципа лице, ние изгаряме. Тотално. Тоест трябва компетентни хора да има. Да, затова казах. И другия проблем, който аз виждам, дори да вкараш компетентните хора, много често това, което се оказва в нашата мила родина, е, че на тях им се връзват ръцете отгоре. Тоест ти следваш партийните политики. Ти влизаш в политиката с желание. Аз съм компетентен, идвам да реша този и този въпрос. И само след една година това желание се отрезвява и от горния етаж, който спуска политиките за цялата дадена партия Хикс, ти казват, виж сега. Много хубаво си ги мислиш нещата, ама не. ние сме планирали вече нещо друго. Ама не е нашето. Това е реалността. Ами да, така е, за това така е, поради тази причина, затова имах предвид, че е хубаво да влезат професионалисти, защото това, което на мене ми прави впечатление, говорейки за местна власт, давам пример с Бургас. Много хора ще кажат, той кметът там е корумпиран, той не знам си какво, не знам си що. Да, обаче кметът на Бургас за последните 10 години направи изключително много неща с града. Абсолютно съм съгласен. Което обаче е много вижда. Важно. Да, вижда се. Да. И което е много важно, този кмет със сигурност е заобиколен от много, много близки до неговия начин на мислене хора. Да. Поради тази причина има нещо, което изключително много ме радва. Всяка година кметството на Бургас в електронен вариант си правят отчет пред гражданите какво са постигнали за изминалата година. И всяка година може да се наслаждавате с кадри и снимки на това, което те са направили. Което, звукове, нали, и гледки, да, от Бургас. Което, нали, вижда се. Убеден съм обаче, че ако беше само кмета на Бургас такъв човек, нямаше да се случи това нещо. Каварна е точно пример за това. Великия рокаджия кметала. Направи страхотни неща, само че явно той е бил... Такви неща направи, сега се замисля чисто исторически. Той човек от Каварна направи рок-център на България. Даже на Балканите беше рок-столицата. Но интересното е друго, че там, понеже Цонко явно не беше толкова заобиколен от хора, които мислят като него, в един момент изгуби изборите, въпреки че беше дразвил и туризъм покрай всичко това. И дойде едно девойче от БСП, доколкото разбрах. И първото нещо, което тя е направила, е да продаде лимузината, в която абсолютно всички, всичките рок-звезди, които са идвали в България, са се подписвали. Тя си е малко или много музеен експонат, има съвсем различна стойност вече, което е най-малкото атракция за града. Обяснете ми защо. Просто не харесва тази идея, защото тя, да кажем, не слуша метал. Ми добре, да е,
трябва ти като развиваш нещо да го развиваш в някакъв туристическа план, забележителност, да, как ще продаваш. Еми, ти вълната на каварна можеш да хванеш и да продължиш с това нещо, колкото и с по-малко пари, с по-малки групи от последните години и рано в каварна не беше тоя бум, както беше. Да. Нали, обаче все пак ти мога да хванеш тази вълна, да. И докато се отдееш, има да изкара още пари като в България, към туризъм. Това е политиката, най-голямата грешка, че няма приемственост. Тоест, ако някой вземе, че сбърка и реши нещо хубаво, те си след него го махат и го променят. Просто не защото не е хубаво, ами защото противоречи на техните възгледи и не от тяхната партия. Най-голямата глупост, ще го кажа пред всички, са барянето на мавзолея в София. Стана именно поради тази глупост. Три действащи мавзолея в света. Три. Единия беше нашия. Сега го нямаме, защото Евгений Бакърджийски реши, че то паметник е комунистически и ни пречи. Аз пък не съм на твоето мнение. Аз съм за събарянето на мавзолея. Това е символ, който цяло едно поколение мрази. Това е... Какво е в основата си един мавзолей? Това е гроба на един политически лидер. Това нещо е абсолютно ненужен символ да бъде в центъра на този град. Аз се кефа, че са го съборили. Помисли, постави се на мястото на хората, които са били по лагери, хората, които са пострадали от режима, хората, които са мразили Георги Димитров червата 40 години. А няма лошо, бе, ти не отиваш там в... Как да ти го кажа? Така е, ама ако си съвременник, ако помниш. Еми добре да си съвременник и да помниш, смисъл, какво да направиш, по същата като... логика трябва историята да съборим. Има други паметници, които не са съборили. Защо трябва в центъра на София да пазиме гроба на Георги Димитров? Еми защо трябва да пазиме всичките египетски пирамиди по същата логика? Да. Айде сега. Еми, какво е да сега? Това, пак ти казвам, не знам, това, не работи тази логика, това са три, трите единствени... Ти познаваш ли живи египтяни, които да помнят управлението на Рамзес? Няма и да се чувстват потиснати. Няма как. Ема за сигурност. Защото хора, дето са страдали от Георги Димитров, има още. Но пак ти обяснявам. Ние говориме чисто и просто от туристическа гледна точка на нещата. Това е монумент. Значи, ако някой го свърза с Георги Димитров, окей, няма лошо, никой не го кара да ходи там на сила. Но въпросът е, че ще дойдат изключително много хора поради проста причина, че България е ефтина дестинация и ще дойдат тук много по-ефтино, отколкото отидат в Италия в Русия. Не, да знам. Точно за това. За принципа съм съгласен. Не трябва, особено сега в едно такова левтиско време, в което живееме, и дори в Щатите се събарят паметници, искат там да събарят паметника на Колумб, защото бил робовладелец, и да махат тези главите, къде бяха главите в планината на президентите? Маунт Рашмор. Рашмор, да. Е, такива неща, да, съгласен съм, че това е безумно. Но точно в случая за мавзолея, не знам, може би, защото идвам от семейство, в което аз виждах настроенията на родителите ми за събарянето на този мавзолей и съм виждал как те буквално бяха такива, да, по дяволите, да, нямаме нужда от това в центъра. Не знам. Искаме ново начало, искаме това, точно този символ е ненужен според мен. Ема да, като го махнеш, историята си остава. Смисъл... Историята си остава. Да, и другото какво... нещо, това не е този паметник, и не само този, абсолютно всеки паметник, построен преди 100, 200, 500 години, е носител на някаква история. За да не повтаряш грешките на тази история, ти трябва всеки божи ден да го гледаш това нещо и да си кажеш, повече никога по дяволите не искам да бъде така. И затова то паметник трябва да е там и да ти се набива. Има достатъчно. Ами аз съм на мнение, че тези, има, които са много достатъчно, може да се демонтират и да отидат в музей, както направиха нещо, което е доста добро като идея, но специално мавзолея заради потенциала си, който имаше. Не ме разбирай, че аз съм от фен на Георги Димитров или на мавзолеята като цяло. Но това е паметник, който реално е уникален. Понеже ти знаеш много добре, но аз малко или много бях обвързан и с реновирането на паметника монумент Знаме на мира, който изключително много битува в българското съзнание, че е комунистически, защото просто е построен по заповед на Людмила Жикова. За камбаните говориш. За камбаните, да, говориме. Това е единственото нещо такова по рода си в света. Контекстът е различен. Ама между другото, аз това, само извинявайте, че по тази тема точно за... Значи, едни мои колежани бяха направили филм за това място, за камбаните и така натък. И на мен много ми хареса. Да. Обаче ще време виждам по-възрастните си колеги, как с едно такова неприязъм гледат, че още може да се направи филм за това място. Разбираш? Да. Защото той носи наистина заряда на едно такова време, на нещо, което не трябва едва ли не. Има още време... живи хора, които помнят и виждат контекст в това. Това много е тънък това въпрос. Ама ти казвам, погледни го като исторически контекст. Какво означава контекст? Да, погледни го. Паметник за децата по света, и което е най-важното, има дори ново изграден паметник за децата пострадали от камбаните. Съм абсолютно съгласен. Камбаните не трябва да бъдат пипани. Но за нещо като гроба на дадения водач,
изпратил толкова други хора на смърт, по-скоро съм да го бутнат. Ма не, окей, okay, бе, добре, задам ти въпроса. Ти щеше ли да имаш проблем, ако тоя мавзолей не беше на Георги Димитров, но беше мавзолей, беше продължил да бъде като такъв? Ема не, то няма как да го разделиш от личността. Точно това е проблема с нещо такова. Ти няма как да го разделиш от личността. Все едно, е, добре, ти като отидеш срещу Софийския университет, гледаш паметника на един руски войник и една жена рускиня, как ги разделиш? В смисъл, хората искат да ги махнат, защото това едва ли не било, нали, окупаторската армия. Аз също съм с това не, мнение. Не знам, пак ти казвам, за мен специално за мавзолея, на мястото на което е, мисля, че беше, на твоята логика да оставим и петулъчката да седи отгоре. Ми тя е съвсем различно нещо. В смисъл, петулъчката е, ма тя е символ на цялото управление, докато мавзолея е, и то е символ на гробница, разбираш ли? И гробница. Ми, ти го свързваш, защото е гробница на определения диктатор. Ама аз това ти казвам, ако беше гробница, но не на определения диктатор, ние пак щяхме да имаме нещо супер уникално, разбираш ли, в момента дори това да, е да най-вероятно. Да допуснем, че си прав. Майната му разрушена да, вече. Не, не, за друго става въпрос. Нещо, да напишете хората в коментарите, какво мислят по тази тема, защото... Аз пак много е тънък спор, защото примерно моята позиция за да кажем планината Рашмор или за Колумб е по-скоро твоята. Да. Както и дори за някои соцартефакти, които имаме в София в момента. Но може би съм лично обременен с спомени, реакции на хора, които са били по-големи от нас по време на разрушаването и аз ги разбирам. Защото ние имаме неща, които... Е, нали, давам ти пример. Да кажем, че ако утре се открие паметник на Бойко Борисов в центъра на София и се смени властта и минат ни 20 години, ние си казваме, леле, какво преживяхме тук с последните 30 години управление на Бойчето. И дойде тук някой като Христо Иванов и каже, пичове, то паметник, дето е на пъпа на София на Бойко, взем да го бутнем, а? Ще излезеш и ти да кажеш, не, стойте, това да, е историята. Определено. Не съм честно сигурен да ти кажа, защото хората не осъзнават следното нещо. Паметника на Бойко Борисов, да кажем, или монумента на тебе ти говори нещо поради проста причина, че ти си жител на дадения град, държава и така нататък. Да. И това е паметник и в крайна сметка той би привличал изключително много хора, които нямат абсолютно никаква идея за какво става просто. Кой би привличал паметника на Бойко Борисов? Ма паметника е паметник, бе, човек. Аз като съм ходил във всичките държави и градове, постоянно обикалям паметници и снимам, да не мислиш, че ми говорят половината хора кой какъв е. Да, да, ма виж за тази мислиш този град. В Скопия мога да отидеш, там да, мога да видиш много яки паметници. Има всякакви паметници от целият свят. Да, всякакви македонци от цял свят. Всякакви македонци от цял свят, да. Поздрав всички наши приятели. Това е предвид. А да не говорим и нещо друго, че... А ти гледаш от турист, гледа точка на това. Това е важно. Не е важно, не е ли важно за хората, които живеят там? Това е по-важно според мен. Еми добре, замисли се сега на следното нещо. Може би това не го знаете и това исках да ти кажа. Защо мисля така? Събориха мавзолея, направиха градинка, реално. Дори не направиха детска площадка, ако щеш да стане нещо интересно. В момента това, което те се бориха, са били нещата над земята. Обаче този мавзолей, за да функционира, там отдолу има тунелите, супер да, много катакомби. Да. Еми в момента общината има проект тези въпросни катакомби да ги открият, т.е. да ги пусне за туристи да ги гледат. И от тази гледна точка ми е малко тъпо това цялото нещо. Нали? Малко стана като площада на това фонтана на Витушка. Направихме един фонтан. Той спря да работи на третия месец. След това две години не работи изобщо. После пуснахме конкурс за някаква нова визия на фонтана, за да може той да изглежда, нали, част от средата. Още три години нищо. И накрая срещу едни скромни 200 000 лева този фонтан ще си замине. Даже може би вече се е заминал. Да, което какво означава? Давахме ни 217 000 лева да го направим. След това 10 години примерно не работи и накрая го бутаме за още 200. Еми, няма да, логика от това цялото нещо. Не съм сигурен, че най-интересното нещо от туристическа гледна точка би бил мавзолея на Георги Димитров. Пак ти казвам, имаме много други неща, които трябва да развиваме. Туризъм, природа и така нататък. Имаме древна история. София, извинявай, тя е, нали, има много древна история тук в София, и тя, а пък има и напластяване на истории. И не ми наслагване на истории. И това е още едно парче. Смисъл, София, затова е толкова интересно, защото ти като минеш през София и мога да видиш римляните, мога да видиш комунизма. То не е изгубено. Да видиш... Той комунизма е навсякъде около нас. Отиваш триъгълника на властта и виж комунизма навсякъде около нас. Тези сгради са си там, те не са забравени. Ние не сме ги бутнали. Има и предвид, че... Да. С Богом Ленин май се каже филма.
Не знам. Бог Младин беше. Да, то е един нерски филм. Пада режима и едно дете лъжи майка си, че режим още нали, седи комунистически в Германия и постоянно ми пускаше някакви стари филми и така нататък, новини, което пък веднага ми прави асоциации с музея, с който, в който ходихме с теб да снимаме. Да. Еми, хората го търсят това. Явно. Супер, в условия на музея, супер. Да, еми то реално като имаш един голям паметник или монумент, пардон, лапсус, това си паметник на открито, разбираш, пак си е... Добре, какво трябва да се случи с паметника на Бузлуджа? Това ми е много интересно. Ето интересен въпрос. Ами аз съм много за да се запази, т.е. да се реставрира. Тук и аз съм за да се запази. Защото пак е изключително красив. Факта, че в момента има много повече кадри и снимки на този паметник, на чужденци, отколкото на българи, означава, че той има изключително голям интерес към него. А другото, което е, когато правят някакви чуждестранни продукции, т.е. било то някакво спортно мероприятие се рекламира за България и така нататък, неминуемо, там пак има някакви кадри. Така че е интересно. В крайна сметка това е сграда, която в интерес на истината може да се превърне в нещо страхотно. И това, че е носило символ на някаква партия или управление, не означава, че трябва да е виновна сградата. То същото, като онзи ден си говорихме с един наш общ приятел, синьор Мартини. Кво ще постигнем, ако в момента почнем да замеряме с камъни и Народното събрание или... Абсолютно нищо. Или яйца. Ами нищо, защото в крайна сметка ние няма да нараним хората вътре, ще нараним сградата. Само че сградата е носител на съвсем други послания. Народното събрание като такова има един страхотен надпис, който седи и той трябва да ни обединява и това трябва да е вероятно на абсолютно всеки българин. Ти като фърлиш един камък, фърлиш камък по този надпис, а не по хората вътре. Не само хората и не помнят историята. Имаше сега по време на протестите, мисля, че в началото беше, по средата по-скоро, един опит да бъде запален партийния дом. Нали, имаше опит за нещо такова, което предполагам, че в очите на някой изглеждало като референция към 89-та година запалването. Сега, проблема е, първо, че тази сграда конкретно вече не значи нищо за нашата власт, тя е символ на едно друго време. И другия проблем, който хората може би не разбират, е, че запалването тогава е напълно умишлено, за да изгорят едни досиета и едни файлове. Това не е случайен граждански... Не е от гражданите запалването. Това е запалване, което е с цел да си заминат едни неща. И това липса на познаване на някои детайли в нашата мила история, родна такава, води до емоционални решения. Ами да, и това е страхотен пример, между другото. Не искам да се връщаме за мавзолея, но в тази идея. Ти си държиш за мавзолея. Не, друго иска да ти кажа. Добре, върнете мавзолея. На времето, когато партийния дом... Не съм спорил така за хомеопатията, бе, брат, че съм държи за мавзолея. Като бутнах, т.е. като станах уши революцията и запалиха партийния дом и дойде новата синя власт, първото нещо, което направих, ако си спомняте, с един хеликоптер свалиха петолъчката отгоре. Така, чудесно. В момента знаете ли тази сграда за какво спозва? Партийния дом. Там всички министри са там? Не. Партийният дом, сградата в момента е новото народно събрание. Прави се ремонт от вече не знам колко време. Идеята е пленарната зала, новата да бъде там. Направи се страхотен ремонт, стъкрен покрив. Изглежда страхотно. Тоест какво стана? Махнахме само петолъчката, изведнъж функцията на сградата стана различно. Партийен дом вече стана Народното събрание. Така че, нали, това ми беше идеята, но не искам да говорим повече за партийния дом най-малкото, че трябва малко и да се посмееме резко. Стига с тази политика. Стига с тази политика, изговорихме нещо. Не, аз искам да обаче от политиката сега да мина към на други теми. И много ми интересно какво мислиш за това, което направиха сега това правителство с тия магистрали, които се строят на СМТ Рилския езера в момента. Преди две седмици минах през Беклемето, там се строи пак някаква магистрала до някъде, не знам какво се случва. Комисия за това, нали, идеята на Бойко, дай да им направим пътища в планината, да мога всеки да се качва, общо взето. Ами според мен това не е идея на Бойко, ами като цяло идеята е да се използват средства, да се оползотворяват програми и така нататък. Това са някакви пълни глупости за хора, които според мен нямат абсолютно никаква идея от туризъм. И именно поради тази причина оставката на министър Ангелкова беше изключително закъсняла. Защото това не е допустимо. Нали, то вече колко години се говори, че дюните са унищожени. Говорил съм си с архитект. По принцип, по кадастър е много трудно да установиш къде има дюна и къде няма.
Но когато на Рилски езера направиш макадамов път, няма как да не видиш какво брутално намесване в природата се получава. Така че това са изключително големи глупости и всичко е резултат точно на некомпетентното управление и затова голяма част от хората протестират. Ти ме пита за самите искания на протестите, ми аз имам други искания и затова съм там. Аз съм недоволен от начина, по който министър-председателя представлява мен като гражданин на тази държава пред света. Чисто човешко абсолютно ниво на поведение. Да. Против съм това, че в момента, в който направиха магистрала Тракия уж цялата, в момента в интернет върви едно видео, шофьор на тир, във въпросната отсечка, където в рамките на една седмица станаха два тежки инцидента, с чисто нов камион казва, че той с едната ръка не може да му държи волана с 90 км в час. Може ли в държава, в която има наложени тол такси за камионите, да има 41 км участък, в който ограничението е 90 заради некачествен, т.е. заради лошо състояние на пътя? Преди две години стана, ще ви върна малко, големия проблем в Искърското дефиле. Преди Своге. 20 човека си заминаха. На този същия завой, преди да направи трейс ремонт, е можел да се минава с по-висока скорост. Без никакъв проблем. Една седмица преди катастрофата тир минава и отнася мантинелата. Една седмица никой не е направил нищо да я възстанови. Аз за това се протестирам. Аз не протестирам, защото, например, искам нова съдебна реформа, защото аз не съм компетентен. Точно така. И не искам да протестирам за това. Но аз искам да имам отговори на въпросите. Защо хората плащат и в същото време не са сигурни дали ще стигнат до другата точка на абсолютно пътя. Защото аз карам много, знаете. Има моменти, в които както си караш по ограниченията, просто на някой завой няма знак и ти изведнъж се оказваш по средата на завой, който можеш да вземеш максимум с 30, с 80. Не можеш да го вземеш. Това са нещата. И това са нещата, за които аз лично не се радвам на управлението в момента. И колкото по-рано се оправят, толкова по-добре. Даме, като се вземат, в смисъл това, което разбирам от тебе, е, че всъщност се правят някакви неща, не да се направят някакви неща, а да се вземат ни пари. Както ами сега... абсолютно. Да. Аз ти го казвам. Южната дъгана около връстното се направи с цел да се среже лентичката, а не да бъде функционална. Най-натовареният път от този клас в България, безспорно, къде му е поддръжката? Да първата година всичките шахти са хлътнали. Ти като караш с 80, което е ограничението на този път, някъде може да се фърлиш. Поради проста причина, че или няма канал, или е пропаднал и ти се опитваш да го избегнеш и така нататък. Това са нещата. Студиото ви е над Дондуков. Знаете какво се случи тук при първото по-вълго сериозно увеличаване на температурата? Трябваше да ви ръсат с пясък. Еми, това нормално ли? А па пясък, па така решава проблема? Еми, той не го решава, но нали... Знаеш, кое е интересното? Ние през цялото време си говориме за протести, за политика и така нататък, но много е странно как човек задълбае и достига до една зловеща мисъл. Политиците винаги са дериват на обществото. О, да. И каквито са масовите хора, такова нещо произлиза като пъпка, се появява от цялото нещо. И аз сега не искам да звуча като някакви други хора и така, българите сме прости, българите сме такова и такова. Но някъде в главата се появява една зловеща мисъл, че винаги този човек, който е управлява в дадения момент, е някакво най-малко общократно на масата хора. Къде е проблема? Тоест ние... Окей, надяваме се да дойде по-добро правителство, надяваме се обществото да бъде коректив, да има социална справедливост, както казва един наш приятел, да има гражданско общество, да няма корупция, да се бориме с купени прокурори, олигарси и така, всички тия неща са супер. Обаче, моят въпрос е, кога ние ще почнем да си задаваме въпросите, какво ти правиш всеки ден в твоя живот, който живееш, какви избори правиш ти? Защото аз мисля, че ако има една държава, в която всички живеят честно, казват истината и спазват правилата, каквито и да са, щом сме ги приели, това са правилата, тогава няма как хора като Бойко или който и да е друг да изпълзят от нищото. Не, да. Ние имаме един много зъл менталитет, който е всеки шани системата, всеки се опитва да подбие, всеки се опитва да мине тънко и като ни се отрази това нещо в политиката на високите неща, ние си казваме, тия бокуци ни крадат. Ама то тръгва долу нагоре винаги.
Ами, абсолютно прав си. Ти каза няколко, два пъти каза гражданско общество и после какво прави всеки един от нас. Ами, ние всъщност гражданско общество според мен все още няма. Mm. И поради тази причина се получават такива неща като Бойко Борисов, защото цитат негов, аз съм прост и вие сте прости, затова се разбираме. И кадри от джипката сваля прозореца къде ходиш бе тулуп. Нали, ако ти си в нормално общество, министър-председателят и това изобщо няма да си го позволи да го каже, дори да го мисли поради проста причина, че на другия ден трябва да си ревизира оставка. Абсолютно. От тази гледна точка много си прав, абсолютно всяко нещо тръгва от нас самите и преди да погледнем навън към света, трябва да се видим ние в огледалото какво представляваме, с какво допринасяме. Това го водихме като разговор и миналия път. Абсолютно всеки един от даденото общество трябва да има ясната представа, че е част от нещо по-голямо. И трябва малко или много да загърби личните си интереси, защото аз в момента станах в Княжево деятел, защото се махнах от Спаси София, както знаете. Не ми харесват определени неща. Говорите се, защо се махна? Ми, то няма някаква така причина. Просто аз и тогава казах различие в вижданията в един момент и реших, че вече съм дал достатъчно. Това, да, което аз исках да стане, не стана. Нямаше какво си губа повече времето там. Пък и те набраха през този период от време изключително много млади хора, които са за каузата и са вече достатъчно голям екип. Често казвам, нямат нужда от мен. Как оценяваш, влезем и в другото, но как оценяваш присъствието на Борис Бонев в общината в момента? Еми факт, две пешеходни улици, още няколко, които се очаква да станат, нови разписания, синхронизирани на абсолютно всички трамваи, сгъстяване на разписания. В момента се готви един страхотен проект за попа, т.е. Патриарха Евтимий целия да е с нови велоалеи, с бус ленти, с случват места. Се неща. Да, леко по леко стават. Сега системата е толкова тромава, те са свикнали да работят по един начин толкова много време, освен това самата администрация на световно равнище е тромава. Ти дори да имаш страхотните идеи, за да бъдат приложени, трябва да мине изключително много време. Но щеш да е тъпо Майя Манолова да стане кмет, нали? Ами аз съм сигурен, че Майя в течение на времето все повече и повече съм убеден. Майя Манолова нямаше да стане кмет. Смисъл, такъв... беше на ръба. Да, но тя беше, пак казвам, тя беше лице. Майя Манолова дори да беше... Ема тя се кандидатираше за кмет. Да, но те пак нямаше да имат мнозинство в общински съвет. Разбираш ли? Няма значение. Има значение, че ще има само конфликти от това нещо. Ми, с един кмет сега, като не е и липса на мнозинство, ще да има конфликт. Не съм сигурен, защото пък има нещо друго. Преди да станат тези избори, Майя Манолова и всичките политически фракции и партии са търсили Спаси София за определени компетентни мнения, проекти и така нататък. Аз съм убеден, че... Не и вярвам аз. Не, тук говоря за друго. Не говоря само за Майя Манолова като лице, който и да беше избран. Тъй като го няма това, което ти го каза преди малко, ти да си на определено място и някой отгоре да ти дърпа и уздите, точно както се получава с Йорданка Фандъкова, защото ще го каже пред камерата, хора, Бойко Борисов е кмет на София вече 12 години. И ако още не ви е ясно, сега ви стана. Това се получава, когато си с нов човек, който малко или много е чист лист хартия, имат много по-голяма консенсус и което е по-важното, понеже те знаят, че не са компетентни, биха се допитали до компетентните за определени неща. Майя Манолова не е чист лист хартия. Ти обаче много нямам да доведе на социалите. Вярвам ми, че е чист лист хартия, защото тя нямаше да е толкова обременена от партийна зависимост, колкото Йорданка Фандъкова със сигурност. Тя не е чист лист хартия, тя е проводник на страшни мутри и корупции. Да, човек, но въпросът е, че Майя Манолова, пак казвам, за мене щеше... Така само си мисля. Казвам, братя Гале. Да. Само казвам, не коментираме. Аз тук... Мурешарски. Многото давно твърда, че в България това е абсурдното, че ние сме изправени пред политически избор на по-малкото зло. А така, това е така. Това е ясно. Но според мен е чисто от зависимостите, които има Майя Манолова или който да беше дошил на мястото на Йорданка Фандъкова, щеше да има много по-голям по-голяма комуникация с неправителствен сектор, с независими общински съветници или съветници от по-малките партии.
Оттам насетне нещата биха станали, защото големите политически партии имат определена квота, хората им отиват да гласуват само по определени важни за партията решения и те пак са некомпетентни, но са златни пръщчета. Докато в момента, в който ти нямаш никаква компетенция по въпроси за развитие на тролейбус, на мрежа или каквото и да е от градското развитие, би се допитал до специалисти. Нали? Това е логиката. И тогава съм сигурен, че ще да стане по-добре. Проблема не е проблема откъде ще дойдат средствата, с които Мая Манова би работила като кмет, когато партията, която управлява, ще е спре от всякъде за всичко. Тоест, това ще е един кмет, който... Общината си има бюджет, бе? Бе, има си механизми да ти затворят вратите. Да, това е... Да, значи, да, е факт, аз го казах и предишния път с една пак грешка тогава допуснах. Бюджета за 2019 на София беше 1 700 000 000 лева. Тези пари до голяма степен се формират от данъци и таскси местни, което означава, че независимо дали си и от управляващата партия или не, това, което може да се случи е да се спрат финансирането от Европейския съюз. Тоест ти щеш да си щастлив с кмет Мая Манова? Не. По-щастлив от сега? Не. Абсолютно. Добре, абсолютно. Но пак казвам, личното ми мнение е, че ако беше дошла Мая Манова на власт, нещата може би щяха да станат от гледна точка на новаторските идеи малко по-бързо. Защото... Мисля, че по-бавно, точно защото няма мнозинство и ще бият контри. Не, имай предвид, че в момента това, което се случва, въпреки това, което Борис и хората от Спаси София се опитват да правят, по всячески Йорданка Фандъкова и екипа им послагат спънки, защото се получава точно така, ами това не е дошло от нас, значи не е хубаво. Тоест не се мисли за добруването на града, ако визираме София точно, ми се мисли и за това, че от тази програма ние не може да вземе толкова пари, понеже в момента еди кои си пари трябва да ги даваме за някакви други неща, на които сме обещали на хората. Затова те предлагат нещо, което сигурно е много хубаво, ама тук няма да работи. И що няма да работи? Ми, защото така сме си решили. Казуса с продължаването на метрото до Бизнес парк София. Тоест не до Бизнес парк София, ами до лифта горе. Първо, то няма да ходи до лифта и хората трябва да има ясно това нещо, поради проста причина, че лифта, за да стигне до метрото, всичко вече е изкупено, т.е. лифта трябва да се продължи да стигне до околовръстното. Метрото горе до лифта няма как да отиде. Така или иначе ще пуснат лифта додолу. Питам аз, защо трябва да пускат метро, което ще струва адски много пари и зад Ринг Мола и района там се очаква да живеят много малко хора. Тоест хората, които биха ползвали метрото, ще са малко. Довода бил, че ще ли да ход хората с метро на ски. Къде? На Витоша? Дето Цеко Минев 10 години вече съсипва. И дружеството, което той управлява, е на загуба само и само, за да не направят лифтовете, за да може софианци да ходят на Боровец и на Банско место си ходят на планината. Аз съм убеден обаче, че Мая Манова ще да направи линия до Кюстендил. Еми, и то... да идват кюстендилци с метрото. По същата логика Бойко трябваше да направи линия до банки, ама не направи. Жалко. Така, жалко. Банки е хубаво. Но това е тъпото, че те така разсъждават. Обещали сме преди време на някои някакви пари. Хората почват да продават имоти с довода, че вече ще има достъп до метро. Това метро въобще няма смисъл да ходи до там. И най-голямата глупост, ако мога да го кажа, на времето до там, точно до последната спирка на лифта, имаше автобус, който беше на 2 минути от околовръстното. Толкова му продължаваше пътя, нали, и следваше до Студентски град, имаше връзка. Достатъчно адекватна, за да обслужва всичките бъдещи хора, които биха ходили до лифта и така нататък. Продадоха земята, паркинга, т.е. последната спирка на този рейс стана паркинг и сега рейса спира много по-надолу. Т.е. аз някакси в главата си не мога да си обясня как хората, които ще живеят там, са си купили земята, направили са си паркинг, на който ние снимахме камбаните, между другото, за да си паркират колите. Незаконно. Да, не беше незаконно. Незаконно снимахме. Имахме ли разрешение? Платихме си даже. А, верно. Не, бати продуцент, само не помня къде. Веднъж да направиш нещо легално и ще го забравиш. Не, веднъж, поне два клипа имам легално. Клипа ти си направил 300 клипа, една се стига. Да, само да си довърши мисълта, нали. Ние купуваме земята, където върти рейса, продаваме паркинга, за да стане частна собственост, т.е. продаваме земята, става паркинг. И в същото време тези хора, които са си построили паркинг на последната спирка на рейса, ще искат много да се качат на метрото да ходят с него на работа. Безумно е това, да. Факт. За това съм напълно съгласен. Да не говорим, нали, че те говорят за лифта на Витоша вече 10 години. И колкото и да ми обясняват, че смислят за гражданите, че София била за хората,
трябва да си изключително бездарен и некомпетентен 10 години правно да не можеш да разрешиш този казус. Кой в момента, коя лифт линия работи въобще във Витоша в момента? Еми само Симеоновски. Само Симеоновски. А има толкова, има построени лифтове общо взето. Ами те в момента говорят там, Тома Белев от Зелените говореше много за това, че има план за възстановяване на княжеския лифт, който може да се направи, само че един от стъбовете попадал в някаква територия, дето не трябва. Някакви казуси, пълни глупости, но 10 години не можеш да ми обясниш, че държавата и в частност кметство на даден град не може да реши такъв казус. Няма как да стане. Особено при нещо построено вече им да, нещо, което мога да заработи да, утре. Да, ама не, той друго е глупово. Хората, които взимат решенията са от партията. Кметовете на големите градове са от същата партия. Еми, извинявай, 10 години да не можеш да промените закон или наредба или квото и да е, за да стане това нещо, значи ти не искаш да го направиш. Няма кой да ми обясни и да ме убеди, че Йорданка Фандъкова иска да направи в София да достъпна, т.е. Витоша да достъпна за софиянци и перничани. Няма кой да му убеди. Имаме три лифта, които още утре могат да се направят. Има фирми, които са най-големите в света. Пуснали са си становищата, че може да се пуснат тия лифтове. Има си ги направени отсечките, може да се сменят лифта, самите стълбове, да се пуснат нови инсталации, няма значение. Но в териториите, на които сега има лифт, може да се направи лифт. Няма проблем. Еми, 10 години ще има лифт. Да, абсолютно си прав. Съгласен. Хубаво е това да се направи. Това би било много, много голяма точка за София. Докато сме на червена, докато сме на червена вълна, Мавзолей, Майя Манолова, какво мисли за Румен Радев и опита му да яхне протестите и така нататък? Ами, в интерес на истината, преди самите... Ти си на червена вълна днес, сега ще ми кажеш, че харесваш Румен Радев след Мавзолея, Майя Манолова, сега ще ми кажеш. Не, не, не. Румен Радев се. По време на пандемията, докато бяха мерките на правителството, особено първите, смея да твърда, че на мен много ми харесаха мерките. Дистанцирането, било то заради финансови и здравопазване на държавата, ясно е, че не е здравопазването чудесно и затова, че имаше такива крути мерки, са много окей. Не случайно те резултатите го показаха. Ама ние... това какво още има с президента? Сега ще кажа. И от началото ние затова се движихме супер готино. И в един момент президента почва да плюе срещу всичко това. Така е. Това не ми харесва, това не ми харесва, трето не ми харесва, четвърто не ми харесва, спирате хората и така нататък. Еми да, има хората, дето бяха много така социално неотговорни. Примерно горе в скандинавските държави, знаете какво стана. Там нямаше ограничения и се понатръскаха брутално. Което веднага ми светна лампичката, че това е чиста проба плюене. Тоест нямаше абсолютно нищо градивно в това, което той каза. Демагогия. Да, абсолютно усещаш настроението на хората и казваш това, което искам да чуя. Ама той не плюеше ли повече по-скоро не тези мерки, свързани с здравеопазването, на социалните мерки? Това, че не се взимат решения за подпомагане на бизнеса? Всичко. Защото аз повече забелязах това, че той не подкрепя, че правителството не взима мерки. И за това говориш също, да. Това говореше, но за което беше прав също. Плюеше за абсолютно всичко. Еми виса, ти какви мерки да вземеш при положение, че икономика няма. И ти си прав. Ама... Кво мога да направиш? На никой държава беше... няма от 10 години. Всичко е в сивия сектор. Всяка една елементарна фирма или дори един смотан таксиметр шофьор, дето има една кола, 100% няма 50% на тъмно. Чакай. Така, няма смотан таксиметр шофьор. Ние обичаме таксиметри шофьори. Те са наши приятели. Не, говорят и смотан от гледна точка на това, че само с една кола е с малка фирма. Нали? Не говорим за някакви, дето имат по 10 коли техни и така нататък. Всички са на черно, за да може да преживят в тази смотана държава. Да. Както казваше черния, обича, харесвам страната, но мраза държавата. Това ми е мотото вече от 20 години сил. И съответно той плюеше и за това, но плюеше и много за мерките. Що хората изведнъж били ограничавани да излизат, то това им било срещу конституцията, някакви такива глупости. Ми чакай, бе, кой кога беше забранено хората да излизат. Имаше си от самото начало заповед, че повече от двама човека навънка не трябва да седат заедно, да се събират. Всеки може да си ходи където си иска, без да преминава и да сяда в парковете. Това беше. Просто хората трябваше да го осъзнаят. Което на фона на света е много леко. О, да. И в един момент. Единственото, което и Цецо Сирно ще се съгласи, аз бях адски анти за Витоша, че я затвориха, защото това беше може би най-елементарното място. Цецо, ранти, да, пет ранти. Подкаста подред да, ранти. Да, това беше може би най-елементарното място. И после някой ни написа коментар, защо не говорите за политика? Ние сме спряли, ние се обърнахме на панорама тук в този подкаст. Та в общи линии това беше най-готиното място, което беше най-лесно да се контролира за достъп на хора и беше супер готино. Хубаво, че в един момент се усетиха и го отворих. А знаеш какво само извиняваш тук?
точно като го отворих, аз в един момент минах през Златните мостове и видях защо всъщност се било затворено, защото Златните мостове беше като беше като Витушка. Беше като Витушка в един момент. Аз го видях това, насядали не само по пейки там, където има, насякъде по поляни, насякъде опънани, беше мазало от хора, човек, мазало. Еми... Това стана новото модерно, новата Витушка стана, Златните мостове бяха новата Витушка. Да, защото има едно единствено нещо, което мене ми беше главната теза. С Сани Жекова също сме коментирали малко по въпроса. Ако тази Витушия бъде затворена за автомобили, има КПП-та, което беше моята главна идея за нейното отваряне. Единственият достъп до въпросните места, като Купито, Дендрариум, Златни мостове, щеше да става по пътеки. Съгласен. Айде да те видя как по пътеката ще си кръстиш касата с бира и барбекю. Факт. Няма да стане. И от тази гледна точка в планината щяха да ходят само хора, които обичат да ходят в планината. Когато пуснеш такива хора, ми извинявай, ти колкото и да си безотговорен, на една пътека, където може да се наредят в рамките на един километр 100 000 човека, еми те ще спазват социална дистанция, най-малкото, защото хората върват по различни с различно темпо. Да. Кажи за президента. А иначе за Румен Радев, да, това трябва да ти кажа. В момента, в който ги плюеш и всичките тия неща, мене много ми падна в очите, защото в крайна сметка, да, президентът трябва да е обединител, а не да ти обясни, не да ти каза това, което искаш да чуеш. Те са, лоши, те са ви спрели достъпа, няма да ходите, те са много лоши, така не се прави. Напротив, така се прави. Българина му трябва тежка ръка. Но в момента, в който почнах да хода по протестите, президента почна да излиза от време на време. И в интерес на истината съм учил само една реч, но каза изключително вярни и правилни неща. По никакъв начин не спомена за партии, обясняваше, че в момента държавата се управлява от мутри, че българите е крайно време да бъдат обединени и да не се разделят на етноси, полове, религии. Време, това не беше ли опит той да се качи отгоре на протеста? Ами според мен не, поради проста причина, че той всичките тия глупости, дед ги говореше преди това, най-вероятно са му били диктувани от партията майка, която го качи да е президент. Мислиш, че в момента той е чист и неопетнен и няма нищо общо с Русия? Напротив. Да. Президента си, вижте, аз не мога да кажа, че много му се радвам, но... Аз му се радвам чисто човешки. Мен, да, аз като го слушам, мен ми допада като човек, като мъж, машкара, кеф име това, че имаме боен пилот, президент на България, това е супер. Все пак обаче не мога да избегна по никакъв начин неговите връзки с Русия през Корнелия Нинова и Решетников и така нататък. Въпреки, че са недоказани някои неща, не можем да избягаме от това, че имаме президент, който е във връзка с Русия. И той се опита абсолютно да се постави и медиите да го поставят като човека, който е контра на Борисов в протестите. Даже имаше един период в началото, ако си спомняш, наричаха протестите на Радев. Имаш един такъв момент, в който медиите обясняват. Втория ден на протести беше, той излезе на втория ден. Слава богу, се отърсиха всички от това, но това беше доста подвеждащ ход. Не забравяй, че голямата, всъщност началото на протеста масовия в София тръгнал там. Защото хората на Гешев атакуваха гвардейците пред президентството. Да. Което е против конституцията, пак повтарям. Съответно хората отидоха и се застъпиха за президента, което мисля, че е адекватната позиция в случай. Дали той се опитва да яхне протести или не, не мога да кажа, защото говореше изключително човешки, не се опитваше да обяснява как неговата партия майка са най-чистите и така нататък, той през цялото време не обясняваше аз. Казваше нещата, че в България в определено в момента върлува мафия и така нататък. Тия неща и ти да излезеш, и аз да излезеш и ги кажем. Еми, те са все едно да кажем, небето е синьо. Еми, от друга гледна точка... Но това не са решения. Да, не са решения. Това са пак демагогска констатация. Тълпата вика линч, ти излезеш, кажеш линч. Но има предвид пък, че за мен щеше да е много противо... А против образа му на машкар, точно пък през цялото време да си мълчи. Аз не бих казал, че искам да си мълчи. По-скоро щеше да е хубаво, освен констатации на нещо, което всички виждаме, да получим и варианти за решения. Еми, той няма тази позиция в момента. Най-малкото. Все пак е президент. Той като президент по закон, т.е. по конституция, има право да прави едно единствено нещо и то да налага вета, и той доколкото може го прави. Проблема е, че в Народното събрание нещата са направени така. В момента, в който има вето на президента, дадената спорна точка или закон се гласува втори път и той вече няма право да наложи вето. Какво мислите за тезата, че вече нещата са наредени от едни хора, които ние не виждаме, които са много богати и дебели и по някакъв начин
е ясно, че ГЕРБ слиза от власт. Всичко това е един сценарий, който се развива. Бойко до последно се дърпа, защото Гешев ще се опита да вземе народен кредит, като погне Бойко Борисов. И реално всичко това, което виждаме в момента, е просто предначертан сценарий. Ами със сигурност е някаква схема, пак, която някой някъде измисли. У мене това ме дразни, че каквото и да стане, излизат всички безнаказано. Ние нямаме нито един осъден ефективно политик последните 30 години, което изключително зле говори за самата държава. В ония ден осъдиха условно за безстопанственост Румен Овчаров. 2 години условно. Някакви хора, деца нас на такива адвокати, магистрати и така нататък, убиват 2 човека на улицата и ги осъждат условно за 2 години. Да. Еми, извинявай, но това не е окей като държава. Със сигурност има схема и много се надявам, защото съм ходил от 97-ма до ден днешен съм по протести, когато има такива, за които има смисъл. Някой някъде си прави някакви неща, но много се надявам, че младите, които и заради коронавируса се върнаха в България и са натрупали житейски опит и са видяли нещата как работят в чужбина, вече имат много по-голям прак на нетърпимост. Да, да. И поради тази причина те затова излезнаха и толкова интелигентни с такива плакати и всичко беше много готино, но въпросът е, че трябва действително да имаме някаква нетърпимост към това. Аз съм много по-склонен дори да дойде Майя Манолова на власт и след 3 месеца и не да свалиме, отколкото да си траеме, защото няма кой да дойде. Чакай, че гледам Орлин сам как ще реагира. Загубим тук. Да. Ако Майя Манолова дойде на власт, 3 месеца трябва да я търпим, аз не съм окей. Никой не е казал, че трябва да я търпиш 3 месеца, защото в крайна сметка... Трябва да идва на власт, ако тя дойде на власт, ще покажа, че ние нищо не сме разбрали от тия протести. Да дойде, разбираш. Това значи цялата енергия на тия хора се е пръснала на вятъра. Ако Майя Манолова дойде на власт. Не, аз ти говоря като... Говорят и като... Коалиция, защото то е ясно, че те няма как да има еднолично правителство, пак се влачат коалиции с умът и време, но казах ти го като човек от гледна точка на това. В момента това ни се сервира за алтернатива. Разбираш ли? Кое? Майя Манолова, Корнелия Нивова. Не вярно, ние не трябва да вярваме на това. Ми, това, това ме притеснява мене. И ме притеснява, когато хората казват това е алтернативата или Слави е алтернативата или Светлио Витков или не знам си кой си. И когато Бабикян, който беше пиара на Майя Манолова, се води като алтернатива и лидер на протеста. Е, такива неща мен силно ме притесняват. И аз знам, че хората не са там заради Бабикян или заради Майя Манолова. Те са заради промяна. Това ми е перфектно ясно. Да, няма спор за това. Проблема е какво правим после. Ама, сам извиняй, ама колко, какъв процент са протестиращите, които са в момента навън от избирателите? И колко от тия протестиращи ще отидат на изборите и ще си пуснат гласа? Това е въпрос. Това са двата големи въпроса. Защото въпрос, реално да, тия протестиращи са много малък процент. Малък са. Същите хора ще отидат гласуват, същите хора ще гласуват за едни същи партии, които до сега са гласували. Е проблем, да, така че. То това ами, е. Изглежда голямо, ама в рамка, като го погледнеш в напълно, цялото нещо, напълно съм съгласен. Много е малко прашинка. Тук идва началният въпрос за изборите. Дали предсрочни или официални, какво ще се случи на тях, къде ще отида тая енергия? Еми, аз това, което се надявам да стане, съм изключително голям оптимист, е, че благодарение на коронавируса, това е единственото нещо, което мога да кажа, че е положително от него. Заради мерките в другите държави, икономически и какви ли още не, изключително голяма част от българите се върнаха тук. И то не за 2 дена, ами за 2-3-5 месеца. Хора, които вече казахме, натрупали са опит, имат някакви позиции и така нататък. И това са хора, които им е писнало, само че когато са там им е малко далечно от ситуацията, им е се тая. Докато са тук, вече имат възможност да си проявят мнението. На времето, първия път, когато Бойко Борисов дойде на власт и ГЕРБ бяха избрани като алтернатива на цялата простотия преди това, беше заради това, че имаше изключително висока изборна активност от младите хора. В момента много се надявам да дойдат изборите по-бързо, именно докато младите хора са още в България. Защото ако разчитаме на хората, които са си твърдите електорати, те не ходят по протести, ти си прав за това, и пак ще си избереме от същото. Само, че в друга консистенция. Няма да е в момента сме майли лави и ще сме нещо между червено или лаво и още нещо друго. И синьо, примерно. Така че много се надявам възможно да са най-скоро изборите, именно поради тази причина да не се изгуби енергията на протеста и да се премине в апатия.
Въпреки че на времето показахме 2013 година, 4 месеца май бяхме всеки божи ден по улиците и то по 50, 60, 70 хиляди човека. Да, доста повече май бях. И се събирах. Ами да ти кажа, в деня, в който казаха, че ще има общо национален протест, тогава бях. Аз лично до ден днешен толкова протестиращи в София не съм виждал. От университета до ЦУМ това беше пълно цялото. Това кога тогава? Сега на 26 май беше. На 26 ми не беше. Изчисляват, че в най-оптимистичния вариант са били около 20 хиляди. Не. Човек. Няма как да е така. Няма как да е. Значи, да. Това са някакви официални изчисления. Да, да, да. Не забравяй, че е абсолютно всичко, нали, и власти, и медии. Не, не вярвам, че са и 120. Това, което някой обяснява как 120 хиляди души. Аз съм виждал как изглежда 120 хиляди души. Бяха, човек. Има предвид, че първите. Не вярвам, когато... в тази 120 хиляди души. Когато се правиха първите дни шествията преди самия протест, защото сега е малко по-различна схемата, когато имаше хора вече на площада пред президентството, още имаше хора на университета. Да, те не са плътно един до друг, но на 26-ти или там, когато беше това обявено за националната, то просто беше някаква страшна. Дано е така. Цифрите не са толкова важни. Да, да. Това са подробности, не трябва да се хващаме за тия неща. 20 или 30 или 40 за мен не е толкова важни. За мен са важни, защото в крайна сметка колкото повече хора осъзнат, че протестът е за тях, толкова по-добре, защото имам дори колеги днес говориха, писна ми от тия протести, няма ли я свършат. В крайна сметка тия протести съществува, за всички. Съществува гледната точка на много хора, че когато блокираш пътищата на хора, които ходят на работа, ти не помагаш особено много на държавата. Това е гледна точка, която някои хора казват и аз до някаква степен съм съгласен, че какво пречи ме ние на едни хора, които дори не са тук, Бойко Борисов знам къде избяга някъде на морето, всичките депутати се отпуска в момента, да, ние блокираме хора, които ходят на работа. Това не е най-оптимално. Другото е, че август месец, където много малко, София много празна, знаеш, че тя има си хора, супер много се изпразва. Да, работят. Даде, обаче, ти ако трябва да вземеш за обиколния маршрут, ти нямаш толкова проблеми, защото август месец има не е толкова натоварен за обиколния маршрут. Съгласен съм, но разбирам, опитам се да разбера, не казвам, че не трябва да има блокади. Така е, така. Но разбирам и хората, които имат демократични убеждения, искат държавата да се промени, но казват, пичове, това на мен ми пречи. Аз не управлявам държавата в момента. И ако аз утре си загубя работата, защото работодателя ми казва, в момента интересува къде е блокирано, ти трябва да си в 7:30 сутринта тук. Ако аз си загубя работата, това не знам на кой ще помогне особено. Разбирам тия хора, защото имам приятели, които имат семейства с малки деца. Еми. И които също искат Бойко Борисов да слезе от вас, искат същите неща като протестиращите. Не го показват. Показват го по своите начини. Показват го си изборите си. Ако те не отидат на работа, това какво ще помогне? Не, значи те ще отидат на работа, защото никой не ги спира, но ще ти дам пример с Луфтханза. Знаеш колко работодатели има дете за половин час ще разкарат? Еми може да има, ама те така или иначе заради коронавируса си разкараха всички. Ама не, виж, ето тук са малките неща. Когато не си в живота на един човек, ти поглеждаш отгоре и казваш, абе, да, в неговия живот, на резолюция HD неговия живот, с детето и жена му, която примерно не работи, и тази работа, която едва ме задържал в коронавируса, и по дяволите не иска да закъсне и с една минута, защото има шеф, който чака само да види кой е следващия, кой ще уволни. Това за него е много важно, по-важно от цялата планета, неговия микросвят и изхранването на това дете, за него е много важно. И аз мога да ги разбера. Да, съгласен съм и за това ще ти го дам точно примера с Луфтханза. Луфтханза за последните 10 години по спомен може би са стачкували 4 или 5 пъти. Във Франция транспортните оператори в Париж поне 3 пъти. Да, знам. Да, даже повече. Целият град се блокира. Да. И никой не го интересува ти на работа ли си и не си ли, защото работодателите също не могат да отидат на работа. Какво искам да ти кажа? Абе, не е точно така. За Франция специално имам наблюдения, знаеш, но много хора имат различни позиции спрямо протест. Там всичко е спрямо случая, в който се протестира. Okay. Като бяха последните протести за жълтите жилетки и цялата ситуация с Макрон и обществените промени, които той направи, и законите там за земите и така нататък. Имаше различни настроения. Okay. Имаше едни хора, които са в Париж, които мислят едно, имаше едни хора, които са в други части на Франция, които мислят друго. Hey, да. Така че Франция е голяма държава. Не трябва да взимаме толкова сляпо пример. Аз съм за да има протести. Аз съм за и за блокажите. Но когато някой, който близко хора до мен ми кажат, пич, аз утре мога да остана, да остана без работа, защото е блокирано движението тук и тук, не е окей това. Аз мога да се поставя на тяхно място. Да, бе, ти се поставяш. И това е важно. Точно това е идеята, че в момента, ако хората мислят, защото това е малко надребно. Да, със сигурност всеки трябва да си гледа детето. Всеки трябва да си грижи за семейството си и така нататък. Но в момента, в който ти не си част от
желанието за промяна. Ма ти си част от желанието за промяна с живота си. Не, си. Да задължи... не може всеки да вземе една палатка и да отиде да седи цял ден. Не, никой не говори там. Да седи там. Никой не говори за самата блокада. Нека на блокадата има примерно 20, 50, 100, 200 човека, които имат възможност. Нека да ходят. Аз също ходя по протести, но всеки ден съм и на работа. Това не ми пречи. Мисълта ми беше такава. Държавата така или иначе не работи. Ако твой шеф те уволни, той след 2 години, ако продължава по тази логика, и той няма да работи. Не, проблема е в момента, че ако искаш ти да стане някаква бърза и категорична промяна, тя трябва да стане веднага. Затова ти казах Луфтханза. Луфтханза блокираха Германия и като цяло какво ни не, вече не знам колко пъти за последните 10 години. И сега заради коронавируса Луфтханза бяха пред фалит. Това не знам дали го знае. Луфтханза, знаеш, че е една световна компания. Няма значение. Не може да го сравниш с Гошо от Надежда, който отива на работа, едва ми е задържал и Гошо си губи работата, защото е блокиран. Той също иска промяна. Това е начин на отстояване на желанията. Трябва да се напасват нещата. Чакай, Гошо ще закъсне първият ден на работа. Вторият ден вече ще тръгне малко по-рано, ще мине през другия маршрут. Та, за Луфтханза, за да ти кажа... хората, които не са окей с това. Ние живеем нашия живот. Не може всички, да са окей. Но мисълта ми беше, че както Луфтханза прави всичките тия мизери, защото в крайна сметка тя ги прави на немската държава. В момента Луфтханза, в който беше пред фалит, немците гласуваха 25 милиарда оздравителен план или нещо толкова цифра, нали? Немското правителство. Така че, идеята ми е такава, за да станат нещата бързо, те трябва да станат масово. То е ясно, че ще има някакви жертви, но по дяволите предпочитам да ме уволнат от работа, отколкото в Румъния в момента има 10 000 гроба на хора, които са загубили живота си заради тяхната революция. Но в момента румънците са в пъти по-добре от нас поради простата причина, че са направили нещо. Ние какво правиме? Ходиме с някакви плакати. Много са оригинални, много са хубави, обаче кой яде бой? Никой. И като следващите, които ще дойдат на власт, знаят, че няма да ядат бой, ще правят абсолютно същите глупости, защото знаят, че са безнаказани. Казвам бой, не съм такъв, по принцип съм пацифист, обаче извиняй, за 30 години нито един вкаран в затвора политик, при положение, че всеки божи ден излизат скандали с тия хора за злоупотреби с финанси, с някакви позиции, които вземат и така нататък. Не беше ли върховата... Аз нямам проблем за застана на страната на по-непопулярната позиция, тъй като, както знаеш, съм доказал моята гражданска активност вече 15 години по различни поводи, но смятам, че точно защото годините тъкат и виждам различни хора и виждам различни начини на отстояване на позиции. Някои го правят с протест, други го правят като правят успешен бизнес в България и го ръководят честно. Това също не е малък начин ти да отстояваш истината, не даваш подкупи, не се съобразяваш с властта, правиш това, което вярваш, че е правилно и би го правил в едно нормално общество. Тези хора също трябва да ги уважаваме. Това, че има протести, не значи няма други начини ти да се бориш с корупция и с проядено правителство. Обикновено най-добрият начин е не да го правиш в момента на протеста, само е през целия си живот, откакто си съзнателен човек на 18 години, имаш работа и така нататък. Така че, въпреки че аз съм активист по душа и по дейности и са ме следили заради песни и така нататък, знаеш разни истории, които не са много захвалени, вярвам, че има и позиции на хора, които не трябва задължително да заклеймяваме. И не мисля, че някой, който е в палатката с телефона по цял ден и пие бира, може да излезе, да, защото съм виждал такива случаи и видеа, излиза и спира някой, който отива на работа и му казва, ти не си с нас, ти не протестираш, защо не си тук, аз би го фраснал. Мисъл, има хора, които си водят тяхната битка и може вечерта да излязат на протеста, може пък да направят и нещо много по-голямо, може пък да кажат какво мислят в подкаст. Или в песен. Това да достигне от 10, 20, 50 хиляди души. То, така, че... Знаеш кое други дразни хората според мен? Тук ти е сега в момента на Орлов мост, много често през деня там са едни бири се разливат, едни барбекюта да, се правят. Това дразни, и това дразни малко, защото ти си тръгваш за работа и в един момент спират някакви хора, които очевидно си правят кефа, смисъл. Близък до мен човек ми разказа как е минавал през триъгълника там в 10 сутринта и някакъв излязъл от една палатка с една бира, лъхаш на водка и на трева, излиза с бира и почна да го пита, ти защо не си тук? И който ми го разказа, това сега няма да казвам кой, защото ми е близък човек, ми каза, аз бях на толкова да му ударя една тупаница и да го оставя да спи в палатката. И това е човек, който има социална позиция, активист и така нататък. Просто отношението понякога, това нали, не е окей. И не трябва да обединяваме всички, които протестират по тази
обща палатка. Взимаме частни, взимаме примерите, които виждаме. До това, което ми е разказано е истинско. Не, винаги, виж сега, в абсолютно всяко нещо, което се прави, има изключения, има някакви хора, които по принцип са си идиоти и си намират просто в даден, дали ще е протест или нещо друго, начин за самоизява и така нататък. Но това, което ти го каза за протестите, го кажи на Лиляна Деянова, да видим тя какво ще ти каже за честните хора, които си развиват бизнеса в България. Дето днеска и беше делото, между другото, от сумата и време с лекарска хол, казали са, че задължително трябва да излезе. Говориш за Лилана. За Лилана говоря, да. Ти каква позиция си там? Защото аз не смятам, не съм много убеден колко е честна там цялата работа. Ами виж сега, ние с тебе сме си говорили, нали, в неофициален разговор, но идеята ми е той така... неофициален, между нас си говоря. че ако тя е била някаква на някой си, тя не е сама. Има си още хора, съдружници, които са никой на никой, така да го кажем. Те действително правят нещо, което е за обществото супер полезно и гръмна за нула време. И в момента, в който са видели какво се случва с тол системата, са почели брутални сигнали да дават за всякакви глупости. От други неофициални разговори съм чувал как са назначавани шефове на тия тол системи и така нататък, какви хора. И в един момент, в който тя стана неудобна, какво стана? Момента... Човека с бизнеса, заедно с съдружника си, държи да отбележи. Факт, но връзките и на нея с Бошков и всичко това, което по някакъв начин вече не е просто слухове, а са някакви неща, които се потвърждават от много места, това води до мисълта, че не е случайно времето, в което изгоря Бошков, изгарят и хора, които са около него и имат разклонения, които почват от него. Дали е правило нещо добро, това не го коментирам в момента, възможно е. Но не можеш да кажеш, че е случайност как човек свързан с Бошков изгоря точно във времето, в което го погнаха него. Е, добре, да е, майто, аз пък ти задам други въпрос. Брат ти е също съдружник в тази фирма. Беше в ареста една седмица и в момента скилъра си е на свобода и си ходи по протести и така нататък. Някакси ми е супер тенденциозно това, разбираш ли. И то при положение, че в тяхната фирма има супер много сигнали и доказателства за това как са пускали сигнали срещу тол системата. Тоест, те са се опитвали да направят нещо, за да променят схемата там, която се оказва, че е. Аз не искам, много не искам да коментирам случая с Кибра, защото ми е приятел, има вероятно много неща, които не знам там. То и аз има много неща, които не знам. И затова се въздържам това, да коментирам което излиза това нещо. Като... Това, което познавам от него и съм виждал, той е един супер чист и готин пичага. И най-добрият битбоксер в България, безспорно. Световен шампион. Но не искам да, не искам да заключавам, че виждаш ли всичко около сестра му е някаква атака, която идва от нищото, защото не мислят, че такива неща се случват. Еми, то не случайно ти канели сте човека и отбива от тук. Има много хора, които пускат такива сигнали регулярно, но просто те нямат тази аудитория, за да можеш да ги вземат толкова много хора на сериозно. Според мен там се получило нещо подобно. Може да има и някакъв сценарий да се пуснат тия сигнали нарочно по това време един вид като мъст, за да може да се компенсира това, че срещу Бошков се дигна тази война и така нататък. Но факт е, че това са хора, които са направили супер много стартъпи. Сега не можеш да ми убедиш, че човек, който е тръгнал да прави стартъп в България, задължително върти някакви супер мръсните пари или нещо от род. Помагат на супер много хора, разработват някакви програми, за които са за обществото и в един момент пускат сигнали срещу тол системата, която още не е влязла в сила и ги вкарат в дрънголника. Защо? Аз до сега не знам какви са обвиненията срещу нея, често казвам. Нямам представа. И това е тъпото, че ако се замислиш, тук се получава малко като с Иванчева, бившата кметица на Младост. Тя беше срещу ГЕРБ, избраха я. Сега доколко е скълъпена историята там или не, не знам. Обаче последно като имах някаква информация по случая, те искат да осъдат на, 100 000, на 10 години затвор за 100 000 лева подкуп. Дори да ги е взела, искам някой да ми обясни с ръце на сърцето, с ръка на сърцето в България, 100 000 лева достатъчни ли са за 10 години ефективна присъда и в същото време да убиеш двама човека на пътя да са достатъчни за 2 години условна присъда. Ми убиеца на Милен Цветков още е в следствието. Това, ако бяхме в някаква нормална държава, вече щеше да търка пейките от 3 месеца. Хора в тази система казват, че ако искаш да се дотрепеш, някой просто го блъсни на пътя. Звъни си един добър адвокат. Няма нужда да наемни убийци. Няма нужда такива. Блъсни го, един добър адвокат, 2 години условия, няма никакви проблеми. То малко ставаме като в Китай. Бяха ми разправили наскоро, че там ако удариш някой човек на улицата и съответно той вземе, че оцелее,
почваш цял живот едва ли не да му плащаш за рехабилитации, за зависимо какво му е състоянието. И затова имало случаи, виждат го, че он е почва да мърта и се връщат и го да оттрепват, защото по този начин, нали, им излиза по-ефтино, което е малумно. Удираш го и се връщаш, виждаш, че мърда на пъти на задна. Другото, нали, стил. Като точно като каза за Шигнайт, ми мина нещо в главата, имаше на времето някакъв дженк, нали, негрите как се базикаха, най-лесният вариант да убиеш човек в Америка е да му сложиш касетка в джоба, защото си помисля, че е рапър и никой после не го разследва какво става. Да. Изведнъж просто статистика. Да, просто влиза в статистика. Още ще има такъв рапър. Защото има късет кръджил. Така че, какво да ви кажа, е супер тъпи работа. Политиката е сложно, сложно нещо. Аз пак казвам, аз съм леко скептичен за нещата с Лилана, но не знам достатъчно за да бъда компетентен. Струва ми се, че където обикновено, където има дим, има и огън. Да, бе, но аз много прекалено често. Много ги прием като хора от обществото и това се дразна, че... Ти познаваш ли Лилана? Лично не. Да. Но по този начин някакси ти показва системата, че има супер голям бутуши в момента, в който си подадеш главата и директно бутушите смачка. Дали не е свързано с Бошко в цялото това нещо? Еми, не мога да кажа. Но на фона на това, което се навързаха нещата, има вероятно. Ема дори да е така, пак изкупителни жертви, което е малко безумно да се случва. Или, да. Или по-скоро ритник в неговите неща. Да. Много го е засегнало това нещо. Извинявай, като ритник с какво би помогнал на обществото. Проблема е, че ние не знаем какво е препирало от там. Чудовището, дали оттам са минавали ни средства, дори те да са правили нещо добро с това нещо. Да, може да и не знаеш на тези друго. Еврофондове, къде, каква врътка, защо, колко са бизнесите реално на Бошков и цялата тая империя, през колко човека минава. Има... Ето, винаги има тя. Еми, ето, едва ли са някакви супер... Това, което исках да ти кажа, че много повече ще помогне на обществото. Лилана, ако е действително виновна, да осъдат ефективно, и много повече ще помогне на обществото, убиеца на Милен Цветков вече да е в затвора. Абсолютно. С ефективна поръсъда за много години, защото това е предумишлен убийство. Да, абсолютно. Който не му е ясно. Вижте, когато стана дума за присъда и се разкарва, защото знае колко е виновен за толкова много неща. И то най-вече към мен. Аз ти казах да не си говорим за политика миналия път, защото ще си развали на разстройство. От политика, съд. Ще ти кажа нещо, което мен ме изумява. Последните ни 4-5 подкаста, които докато не бяхме заедно с Цецо, той беше на планината, да. Аз снимах, бяха по-скоро не толкова политически насочени, може би само с Стоян от председателя на Либертарианското движение, само с него беше по-политически подкаст и по-скоро икономически, но забелязахме в коментарите, че някакви хора написаха, защо не коментирате протест, защо не говорите за политика, вие сте по... А ние не сме спряли от създаването на този подкаст от предишното студио сега, винаги да коментираме дали става дума за властта, дали става дума за да ни гостуват хора като Димитър Стоянов, Генка Шикерова, с тебе да си говорим открит, с който и да било, коментираме неща така, както все едно няма камери. Ами, имай предвид, че тот хората... Дали винаги сме прави е друг въпрос, защото ние просто си говорим. В нито един момент аз не изхождам от позицията, аз съм прав за всичко. Не мисля, че и гостите в нито един момент си казват, аз съм прав за всичко. Ние си говорим както бихме си говорили, абсолютно. Е сега да сме си тук четиримата и да си пиеме бири и да си лафиме. Ени пичове си говорят за неща. Само, че ние сме с слушалки. Иначе ще е абсолютно същото. Ама виж пък колко се чуваме. О, супер е. Между другото, аз за това ви донесох и бирите до някаква степен за новото студио, защото запитка някакво време. Днес да е умесено. Бирите бяха поне на място, защото знам, че обичате. Иначе, хората може би... Има хора, които ни обвиняват, развиеш. Вие не коментирате политиката. Да, ще ти кажа защо. Вие сте сателити на властта. Дай Боже тия пари да ни ги дадат. Според мен има много голяма... Ти не си ги взе твоите? Аз си ги взех, ма ги похарчих. Ама те са банковата сметка, че правим? Добре, да. Внимайте в коя банка са, че мога да фалим. В интерес на истината, хората не правят разлика между политики и политика. Да. И оттам може би стават големите грешки, ама както и да е. Аз вторият мислиш и ви се похваля, понеже загатнахме малко и за планината, понеже аз съм ви споменал, може би, за здравословните си проблеми и в един момент, като заради коронавируса нямаше възможност да се отиде до Националния белодробен център, защото беше затворен, което беше безумно. и реших да почне да ходя в планините. Най-подходящото време да затворят белодробния център по време на корона. Ама аз те виждам, че наистина си много активен. Това ли беше решението на твоите проблеми по някакъв начин? Да, защото аз трябваше да отида на изследване, което нямаше как да си проведа. И единственият начин да видя дали ми стига въздуха, като съм натоварен и извършвам някаква физическа дейност, беше да ходя по планините и си взеха 60 литрова раница и почех с нея. И да, всъщност от 3 май
до ден днешен може би имам буквално един или максимум два уикенда, които не съм бил на планина, и то поради причини, че е трябвало да бъда някъде другаде, но пък за сметка на това имаше уикенди, които трите дни съм бил на планина на различно място с различни хора всеки божи ден. Даже единия път бях в петък, събота и неделя на планина на различно място. Супер яко! Така че призовавам хората. Кажи си страницата. Да, това е после. Кажи я сега, кажи сега, докато сме на това. Да, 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 ще го кажа, ама мисълта ми е, че следното нещо. Много е готино да бъдете националисти. Много е готино да бъдете патриоти. Много е готино да знаете химна и да го пеете или да си пуснете знаме от прозореца. Но е много готино да пазите и да оценявате това, което имате и където живеете. Защото на Витушка има, без да преувеличавам, 10 човека. Горе в планината, дори на най-комерциалните и лесно достъпни места, няма никой. Не е въпрос на екипировка или на култура да отидеш до Боянския водопад. Уникално местенце става за супер лежерна разходка. Така че да, стига сте яли джируси, гируси, каквото и да е, пържени картофи, тъпоти. Мога да ги ядете тия работи и горе, но ще видите, че са много по-вкусни. Мараковски има такива хубави гируси, защо трябва да... А па другото, ако сте хора, аз мога да продължа тази линия, че ако сте хора, пък които сега ходите... Ти, и ти ли ще гледаш в камерата с обращение? Не, то това като на президента. Уважаеми, между другото, в това подкаст става малко кринч, когато госта погледне камерата и започне да говори. Не, беше супер, това е много... Случвало се с двама-трима гости. Не, това беше супер. Не, беше от тази мисъл, че е нещо важно и е адресирано до хората. Скажи му, нас тях ги няма. Как ще не гледат? Ама ще го капа на тебе. Не, аз ще го кажа, на себе си, но ще засяга тебе. Да. Хората, които пък ходят в Витоша, приемо софиянци, ходят на Витоша или където и да е, имате много приятели, които не ходят никъде. Е, тук са там. ние с Фил не ходим никъде. Замете ги, фанете ги за ръчичка, кажете им, много ще бъде яко, заведете ги на Боянския водопад, където ще ме толкова лесно. Ходил на Боянския водопад, сигурно преди да дойдеш да живееш в София. Да, бе, най-вероятно, то толкова не си щеше да бъде страшно. Тия хора от провинцията как се отварят в чужда територия. Ама всеки сега... 10 годишен съм ходил на Боянския водопад. Ама всеки ден гледаш. Не, си ходи от ама всеки ден то връхте го гледаш. Знаеш ли кой е то връхте го гледаш? Като си изведеш на балкона, стои да си пиеш кафето, кой е то връх? Кой? Ти ми кой... каза, забравих. Ама не се качва никога на него да го гледаш всяка сутрин, нали? Не, не съм, обаче знаеш колко ми е хубаво да го гледам. Вижда Камендел, всеки ден си вижда Камендел. Камендел си го вижда всеки ден. Викам, добре, хубаво, ти го гледаш, пуска си историята в Инстаграм на Камендел. Ти някога бил ли си там отгоре? Не си бил. Обаче го виждам, аз пускам гледката, защо трябва да съм бил там? Защото така... от Камендел гледката е друга. Не, да, шира, надолу е по-хубава. От Камендел ще си видя прозореца, ще си го видя. Няма да си го вижда. Въпрос е хората, които ходят, пък заметено приятелче. И го заведете. В смисъл, то има имало такива инициативи, които са правили ръчни, нали, заведи приятел в Витоша и така нататък. То са има едно много модерно. Оказва се, че една позната. Пак нас ни нахраниха с теб цялата работа. Ще използвам момента да и направя реклама, защото е готино като идея. Тя е психолог. И с съпруга си в момента са направили една инициатива качване на Витоша за необвързани. И е много готино, защото има такава възрастова група. Жените са между 28 и 32, а мъжете са от... до 38 бяха мъжете. Нещо стари, са, стари са за цецо тия. 28-32. Идеята 30, е, че се записва... Значи, организира се това само... Т.е. провежда се само ако са записани 4 мъже и 4 жени. Поне нещо такова беше. Записали се. Да, аз щях да се запиша, обаче после отидох на някъде другаде същия ден. Ще ходим там, ако няма. Ще отидем. И съответно много готино събитице и го правят там май един път в месеца. Те качват златни мостове, след това се качват горе на Момина скала, там отиват на Камендел и се връщат и там готино е някакво интересно. Супер. Да, много новаторско. Интересна среща, ако си сингъл, това да ти е среща. Ма не, той се замисли нещо друго, че ако отидеш в планината, факта, че ще отидат и други хора в планината, до голяма степен вие ще имате общи теми за разговори, ще си паснете, защото все пак не всеки отива да ходи по 4 часа. Иначе, да блъска. Идея за първа среща. Планината. Не, наскоро една позната беше написала в фейса, че най-новата свалка била наред да излезем, ще воля на протест. За София. Да, това било. И аз си питах и връзва ли, тя го беше харесала, ама не знам дали връзва ли. Добре, ти сега като обикараш това нещо, което аз видях сега тук последния месец, как според тебе се развива топ
туризма в планината. Смисъл, устроено ли е? Смисъл, има ли къде да останеш да спиш? Има ли условия за това да ходиш ти да си планинар и така нататък? Защото аз видях неща, които на места ми допаднаха, на места не е особено. Сега поне обиколих по-голямата част на Стара планина и видях някакви неща, които не ми харесаха особено. Ти като обикараш, какво виждаш? Доста добре го каза, много зависи от планината. Да тръгнем от там. Има планини, които са просто по-добре устроени като Родопите, да кажем. А Пирин също като места за турист, за почивка е добре, но не трябва да забравяме нещо много важно и хората това може би го бъркат в повечето случаи. А отивайки в планината, ти в крайна сметка на сина Слънчебряг. Тоест местата за настаняване там са малко по-различни от гледна точка на това, че говорим все пак и за над 2000 метра на морска височина. Трябва да се. Да, реално каквото трябва да има течаща вода и да се наспиш, защото в крайна сметка ти си отишъл да ходиш там. Така че да, има места, които са окей като хижи, има места, които са много зле. Витоша, това е най-странното, че между два големи града има най-много хижи в цяла България, две трети не работят. Някои са превърнати в хотели, то въобще се губи смисъл. Ти отиш в някакви стаи, които са по-хубави от тази в къщи, което е безмислено. И ти отиш в крайна сметка на планина. Така че интересно е, но аз обичам да хода за по един ден. Uh-huh. И дори правим някакви такива малко екстремни неща за по 10 часа ходене, но нямам възможност все още да преспивам поради проста причина, че още нямам екипировка и затова и не го... не си го поставям за цел. Но в интерес на истината България е много малка, за един ден абсолютно до много места може да се стигне, да се качи върха, да се слезе, сега който каквото го влече. Нали? По принцип аз искам да отида за една седмица в Родопите, ма може би ще по-нататък в годината. Но е хубаво. Определено правим впечатление, че културата на хората е доста висока. Пазат, не хвърлят букуци. Ако някой види букук, си го слага в раницата, което е страхотно, защото все пак възпитаваш хората на нещо. И за това, може би, това беше начина за моето бягство, защото след толкова време социална изолация, човек иска малко или много да се свържи с някакви други хора, да общува в същото време, обаче пък имаш някакви наложени ограничения, не можеш да се събираш много хора на едно място и така нататък. Аз от едно време нямам много голям афинитет към морето, поради проста причина, че съм работил там по 6 месеца сезон и в един момент ти като почеш с чайките си кажеш здрасти, вече се познавате, ти идва до тук. И някак си съм се наситил, затова планината стана моето място за бягство. И хубавото е, че буквално всеки един момент можеш да хванеш на където искаш и има планина и нещо, което може да се види. Нали, това не означава, че катерим само върхове, има страхотни екопътеки, водопади и така нататък. България е супер яка. Виждам си го то хаштаг вече от 2 години си го ползвам, снимам откъде ли не, много е яко. Знаеш, какво ми направи впечатление за културата на планинарите в днешно време? Точно сега стана много популярно, че едно, имаше Edelweiss около козата на в момента, нали, много популярни станаха на социалните мрежи, снимат се там Edelweiss и това онова. Еми, тия Edelweiss, той е малко, има 5 свечета общо взето. Mm-hmm. Ама вече един месец хората ги снимат тия 5 Edelweiss, а никой не е отишъл да откъсне един Edelweiss, което е знаково, защото преди години със сигурност късаха се много. А това е нещо, което това е защитен вид, не трябва да се прави. Mm-hmm. Същевременно сега в момента хората просто се снимат с тях и тия 5 Edelweiss и 5 Edelweiss вече втори месец. Да, и не знам дали ти е направо впечатлен, че те ги гражат с камъни много далече, за да не можеш да стъпиш без да искаш, ако не ги видиш. Да, доста млади хора са и в интерес на истината това ми прави впечатление, че не е необходимо да си добре екипиран, ами просто да имаш желание, защото особено като ходихме до Ком, изключително малки хора, малки, млади, да го кажем, на по 15-16, нали, посъдайки от моите гледна точка. Деца. Деца, да, фанали си по една турбичка, една минерална вода, компания по 8-10 човека нагоре си ход, което е супер яко, защото в крайна сметка моето възпитание е такова и аз бих го предал на децата си, дай Боже, някой ден. Имаш страхотни места да ходиш, не стой в молове, не стой по пешеходните зони, защото те са места за събиране с други хора. Когато искаш да останеш сам със себе си, имаш страхотните места да го правиш или да отидеш с хора, които мислите в определена насока, по определен начин и ти е интересно да си общуваш с тях. Винаги можеш да излезеш, да се напиеш в центъра, в някой бар или да отидеш в някой приятел на гости. Въпросът е да отидеш и малко да щупиш града. Да отидеш малко да се чувстваш човек.
Другото е това, което на мен направи впечатление неустроената някои, на някои места, това, че не е устроено къде да спиш, къде да отседнеш. Ако има повече туристи, ще има и повече условия. Защото хората, аз виждам хората, които го правят това нещо, защото просто искат да го правят и примерно, защото коме мине, ако няма друга туристическа дестинация, просто няма много достатъчно коме минейци, за да се издържа една хижа. И ако тая хижа, която е само за коме минейци, тя не може да оцелее. По проста причина, че има... Коме минейци. Защото имаш в 2-3 месеца през годината, имаш ти минават по 2 човека на ден. И ти мине тук, там е някоя група. Но обаче, ако има повече туристи по тия места... Повече бизнес. Няма да затварят хижи. Няма да... И ще има... Постоянно ще има къде да отседнеш, къде да хапнеш на имбоп и това е... Сега, като каза да хапнеш, аз съм супер гладен в момента и затова искам да попитам Андрей за финал за книга, филм, събития, защото моя глад напира и ти кажеш боб, не, такова хижи, вече аз леко премирам от глад. Затова, Андрейка, един филм, който скоро си гледал, може да не е скоро, един важен филм много за теб. Много скоро, Palm Springs. А така, защото ти хареса. Ами, щото е уникална история, която е направена по друг начин. Тоест, да не го разказвам, но сюжетът е свързан с това един и същи ден да ти се повтаря многократно. Така. Само че за разлика от всички други филми, направени в тази насока, този един ден се повтаряше не само за главния герой, ами за двама човека. Това е 2020 филма, гледам такъв момент. Филма е страхотен, играта е много готина, много ми хареса. Много свежарски и е от тези малко тип независимите филми, които се правят с по-малко пари, обаче има страхотно послание в него. Това е за филма. За книга... Ако ще мога да завъртиме между другото. Ами, да завъртим. Аз за филм препоръчвам това, което ви казах вчера, което ви казах днес всъщност по-рано. Hell or High Water се казва филм от 2016 година. На български се превежда на всяка цена. Ако харесвате Няма място за старите кучета, ще ви хареса и този филм. Съвременни каубои, много интересно трилърче, криминално. Едни брати обират една банка. Няколко банки подред обират всъщност. Джеф Бриджис е един рейнджер, който ги разследва. Социален филм за щатите и за взимането на имоти от големи нефтени компании, защото те си имат кауза тия братя. Много, много добър филм, много добре направен, много красив. Hell or High Water. Да, всяка това, цена. Днес като ми го каза, сигурно ще го гледам аз, да. Понеже вече трима гости ни препоръчаха Money Heist за сериала. Затова искаш да завъртим, ти си гледал филм. Гледал съм Money Heist, което искам да го споделя. Значи, за пореден път се убеждавам, че испанците правят уникални сериали. Те уникални филми също правят, но за сериалите филма е много добре измислен, много добре, много хубав. То си е трилърче, то си е мисъл, много криминал, такъв кримка си е много приятна, много хубаво измислена, много добре направена. Малко ме бъгва това, че не е дублиран нормално, в смисъл да се чува отзад испанския, да се чува отзад испански и след това да чуваш английския, а се прави като липсинг малко. Мисля, едва ли не те само, че говорят на английски, но те си говорят, Не си говорят на испански хората. Което малко ме бъгва мене. Странно е. Супер странно. Това е в Netflix. Да, супер странно е това. Що не на испански с субтитри? Ти си гледал си. Не, засъбава си през. Да си представяш. Безумно, така като японски филм, че се научи. Да, нас да ни озвучат подкаст да гледаш. Безумно. И всъщност зачуваш на японски. Но всъщност филма е пък с японски глас. Но това е бъгната схема на явно на американците, че не могат да гледат нещо, което да чуваш испански. Те не могат да четат субтитри, те са много бавни. Те не върват субтитрите в щатите, не вървят. Те искат всичко да е дублирано. Това е много странно. Ма да, ама не знам, много е странно. Начин на мислене, да. Но в сериала, между другото, го препоръчвам. Не случайно, тук трима гости го препоръчаха този сериал. Брутален. Сега ще трябва аз да го изгледам. Не, той ще хареса много. Той е кинематографично добре направен, добре измислен. Да, ще го гледам. Супер сериал. Една книга. Ами аз бих си позволил да дам един автор направо, Юнус Юнусон се казва. Първата му книга, която най-много ми хареса и ми отвори очите за следващите, се казва Старецът, който прескочи прозорец и избяга. Ей, точно си я седнах с нощи си я седнах да я слушам, между другото. Всичките му книги са с изключително интересни заглавия, сюжетът е брутален. Аз не съм вярвал, че скандинавец може да има такова чувство за хумор, честно. Това е интересно. Да, уникална книга и съответно следващия беше Момичето, което не знам си какво. Много са, но те са трудни за помнене. Те са много скандинавците обичат такива заглавия. Старецът, който е такова. Момичето, като го момичето с... Тръкването. Да, точно тия. Много да, интересни така заглавия. Че Юнас Юнасон го препоръчвам, който не е успял до сега да го изчете. Иначе в момента чета Стефан Цвайк, ама много е тежък.
В смисъл, за Стара Европа става въпрос. Това е книгата, която той е написал в момента преди да се самоубие и е коя доста тежка. Коя с новия свят ли беше, ще излъжи за заглавието. Мисля, че се сещам за какво. Тя е последната книга, да. Аз чета нещо много странно в момента, мога ще ви изненадам. Казвай. Чета Приключенията на Том Сойер. Представям си те седнал на планинския връх с Том Сойер, че да, нещо. Да, еми... Много върви човек. Нали? И с очукано туканчи вътре с чая с ром. Направо си го представих и завидях много. Ето за това и не знам, просто е така ми дойде. Всъщност, направи го, защото исках да прочета Приключенията на Хъклбери Фин, никога не съм я чел. Ага. И всъщност обаче си казах, нали, то нормално е първо да започна с Приключенията на Том Сойер, след това да мина към Хъклбери Фин, така че е, това ми беше моята мотивация. Значи, виж, както и аз казах в началото на разговора, никога не е късно да направиш нещо. Точно така. Никога не съм чел на Приключенията на Хъклбери Фин, така че това е. Аз продължавам да си чета Хавра на Захари Карабашлиев. Много сериозно си. Ами да, защото не бях чел 2-3 седмици, докато снимахме. А иначе какво съм си набелязал да чета съвсем скоро, сега ще ви кажа, веднага си поглеждам тук нещо. Приготвил съм си Богат беден на Руин Шоу, която не съм чел. Приготвил съм си 100 годишния старец, между другото, който каза. И какво друго съм си подготвил? Аудиоверсия на Лолита. Също ми е много интересно да чуя как ще звучи на Набоков. Защото там съм запознат с всичко, но ще ми е интересно в аудиоверен да я слушам. И да, и така, това с книгите. Събития има ли събития въобще? Има ли събитие? О, да. Ама чакай, ние пропуснахме нещо много важно. И няма, малко ще ми тежи, ако не го говорим. Кажи, че съм гладен. Добре, да хубаво, айде кажи за събитие. Какво ще ви сега вече казва? Кажи събитието. Добре. Ей, ами събитието тук малко ще се похваля. Най-накрая след толкова години, т.е. години не, ама действително се оказа, че минало доста време от последното ми гостуване. И тогава си говорихме за едно мое участие на автомобилно състезание, което беше минало преди доста време. Искам сега да се похваля, това ми е събитието, тази събота имам състезание в Твърдица, така. Тази година се качвам да направя, надявам се, пълен сезон, въпреки мачка че, и тази питка. Да, въпреки че сезон трудно ще има заради коронавируса, няма възможност да се правят навсякъде състезания в момента. Но да, качвам се при нов пилот, за първи път ще ни е утре сутринта, буквално пътувам за там. Nice. Така че петък и сълта съм на състезание и съм така малко превъзбуден на темата. Яко. Този път се подготвихме доста добре, малко бях встрани от самата подготовка, тъй като колата си беше вече направена. Така че да не влизам в подробности, рали Твърдица, стартираме 28 от 28 участника, което означава, че пътя е само напред и нагоре. Няма как да станем 29. The underdog. Да, така че да. Рали Твърдица е много близко до мене, поради ред причини, и така че аз ти пожелавам успех, това е нещо, ще ти давам сила през цялото време, колкото мога. И... Така че едно ти пожелавам ти успех. Да, ще има ли етапа между другото тази година Твърдица Арена? Има ли го етапа? Имаше го в обратната посока. За съжаление обаче заради коронавируса в община Елена има извънредно положение и скъсихме отсечката, иначе чакахме ги караме всичките 28 км. Но... Няма да може. Мене ме много яд, защото отсечката е страхотна. Само че ние ще караме не ти както си гледал от Твърдица към Елена, да, а от Елена към Твърдица и там е за много гащи. И да, много ми хареса, но за съжаление ще... Нещо да е то всъщност. Защо? За съжаление тази година половин отсечката година цяла. Точно така. Да влезем в стилистиката на Тодор Живков. На проводиците. Да, с проводиците. Супер, ти нещо за финал ще кажеш. И пропуснахме да говорим за инициативите, които правя в квартала си, но това явно... Абе, верно, разкажи малко за инициативите. Ами аз за инициативите, какво да ви кажа, понеже съм в Княжево... Да го приемем като събитие. Да, още едно събитие. Понеже аз отдавна съм човек, който се занимава с какво ли не, затова направих, понеже го спомена, да го кажем, една страница в Фейсбук, която се казва Активният човек. Нарочено стоя зад името си с нея, въпреки че първите две букви са абревиатурите на моите две имена. Страницата не държи никой да я харесва. Харесали се до момента 10 човека, даже може би по-малко, които аз съм поканил, защото така съм решил. Направих я поради проста причина, че се занимавам с адски много неща, и като ме питат с какво се занимаваш, предпочитам да им кажа виж тук. И там съм качил абсолютно всичките ми качвания по байри, протестите, когато хода снимам и така нататък, и нещата, които правя в Княжево, също ще ги качвам там.
В Княжево има доста неща се правят и поради тази причина преди един месец вече може би блокирахме цар Борис III и направихме протест, защото не сме съгласни с плановете на общината за разширяване на булеварда при нас и местните закачки. Липса на осветление, дупки, избояла растителност, липса на плочки по спирките на градски транспорт и понеже гражданското самосъзнание, то не може да изчезне и трябва да се храни с нещо. Поради тази причина аз реших да го храна с неща в моя квартал, тъй като вече като не съм част от Спаси София, няма как да си застана вкъщи и да си кажа, ми не съм част от Спаси София, вече няма да правя нищо. Не съм такъв човек. И затова леко по леко почех да ги тормоза в нашия инспекторат, там в градска мобилност и където трябваше, от в крайна сметка. Има ли резултат? Ами да, смея да твърда, леко по леко стават нещата, но все пак лошото в нашия случай, че сме най-големия район в София, защото Княжево е част от район Витоша, но в общината бюджетите не се разпределят спрямо районите като големина, ами те са еднакви. Т.е. за Лозенец, въпреки че сигурно е 10 пъти по-малко по площ и може би и по население, бюджета ще е същи. Да. Реално няма как при нас толкова бързо да се оправят нещата, но действаме, направихме от инициативата, която сме събрали там доста хора, пребоядисване на оградата на стадиона, тъй като Княжево е един от малкото квартали, който си има собствен стадион, между другото. Има си лекоатлетическа писта, корт за баскет, волейболно игрище. Сега борбата ни е да изгоним оттам кучкарите, да им направим парк и съответно стадиона се ползва главно от спортуващи. Баси боди са модерно, нали, там покрай мол блок някакви неща. Смея да твърда, че не е нещо вау, напротив, аз разсъждавам, че това са нещата, които трябва да ги правиш всеки един човек, който го дразни средата, в която живее. Точно така, мисли, да почва от... действа локално. Точно това, да почва от малките неща. И заради него това направих активния човек, защото в крайна сметка не трябва да си завършил художник, за да мога да фанеш една четка и да бойдисиш парапет. Не трябва да си архитект и като се спънеш на някаква плочка да се обадиш в общината, да им кажеш, бе, дайте да го правим това, че някой друг може да се спъне. Не трябва да си градинар, за да видиш, че като обрасъл даден тротуар не можеш да се мина през него, да се обадиш на инспектората и да им кажеш, бе, дайте да го срежем, бе, това да може да се минава. Така че да, леко по леко и с това се занимавам. И успех, да, брато. Тия неща са най-важните, малките неща. Малките неща, да. Искаш ли да затвориш, защото така хубаво започна, да вземеш и да затвориш? Аз няма какво да кажа. Мисля, то, в крайна сметка всичко стана ясно от този си подкаст. Действайте локално, мислете глобално. Магели, зрителя гледа, магели и мене. Аз тебе толкова обичам, че не мога да има поглед от тебе. Така, ходете в планината. Ходете на протести, ако ви се ходи на протести. Бъдете активни. И след това, като отидете на протеста, не ви свършила работа, като отидете на протеста, после отидете да си пуснете гласчето, ако има за кое да гласувате, ако сте намерили вашето си. Така че това е цялото нещо, което искам да кажа. И Андрейката иска също да каже нещо. Да, ами аз това искам да кажа. Ако искаме да поставим началото на някакво гражданско общество, трябва да имате отношение по темите, за проблемите, които ви заобикалят и съответно да бъдете непримирими и да искате те да бъдат решени, защото това зависи само единствено от вас. Това беше 2200 подкаст. Чао!